и той ще ви покаже горница голяма, послана, готова. Там ни пригответе. И излязоха учениците му, и дойдоха в града, и намериха, както им бе казал, и приготвиха пасхата. Когато се свечери, той дохожда с 12-те. И когато бяха седнали на трапезата и ядяха, Иисус рече: «Истина ви казвам, един от вас, който яде с мене, ще ме предаде». А те почнаха да скърбят и да му казват един след друг: «Да не съм аз». А той им отговори и рече: «Един от 12-те е, който топи с мене в блюдото. Проче, Син човечески отива, както е писано за него. Но горко на оня човек, чрез когото Син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за тоя човек, ако не бе се родил». И когато те ядяха, Иисус, като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече: «Вземете, яжте, това е моето тяло». И като взе чашата и благодари, даде им. И пиха от нея всички. И им рече: «Това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие». И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. И казва им Исус: «Всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ. Защото писано е: ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея». А Петър му рече: «Дори и всички да се съблазнят, аз обаче не». И Исус му казва: «Истина ти казвам, че днес, в тая нощ, преди петел дваж да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мене». Но той още повече настояваше: «Ако потрябва дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе». Същото казваха и всички. Дохождат в едно село, наречено Гецимания, и той казва на учениците си: «Поседете тук, докле се помоля». И взима със себе си Петра, Якова и Йоанна, и почна да се ужасява и да тъгува. И рече им: «Душата ми е прескръбна до смърт, останете тук и бъдете будни». И като се поотдалечи, падна на земята и се молеше да го отмине тоя час, ако е възможно. И казваше: «Ава, Отче, за Тебе е всичко възможно. Отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото Ти». Дохожда и ги намира, че спят, и казва на Петра: «Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна». И пак като отиде, помоли се и каза същите думи. А като се завърна, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И не знаеха, що да му отговорят. И дохожда трети път и им казва: «Спете, прочее, и почивайте. Свърши се, дойде часът. Ето, Син човечески се предава в ръцете на грешниците. Ставайте да вървим. Ето, приближи се оня, който ме предава». И тощ час, докле той още говореше, Иуда, един от 12-те, дохожда, и с него множество народ с ножове и колове от страна на първосвещениците, книжниците и стареите. А оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки: «Когото целуна, той е, хванете го и водете зорко». И като дойде, веднага се приближи до него и казва: «Рав, рав, и го целуна». А те сложиха ръцете си върху му и го хванаха. А един от ония, които стояха там, извади нож, удари слугата на първосвещеника и му отряза ухото. Тогава Исус продума и им рече: «Като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден бивах с вас в храма и поучавах, и ме не хванахте, но да се сбъднат писанията». Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. Един момък, обвит с плътнище по голо тяло, вървеше подире му, и войниците го хванаха. Но той, като остави плътнището, избяга гол от тях. И доведоха Исуса при първосвещеника, при когото се събраха всички първосвещеници, стареи и книжници. Петър го следва отдалеч до вътре в двора на първосвещеника. И седеше със слугите и се грееше на огъня.
а първосвещениците и целият Синедрион търсеха свидетелство против Иисуса, за да го умъртвят. И не намираха. Защото мнозина лъжесвидетелствуваха против Него, ала тия свидетелства не бяха еднакви. И някои станаха и лъжесвидетелствуваха против Него, като казваха: чухме, че Той говореше, ще разруша Тоя ръкотворен храм и след три дни ще съзидам друг неръкотворен. Но и това тяхно свидетелство не беше еднакво. Тогава първосвещеникът застана посред и попита Исуса, казвайки: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тия против тебе? Но той мълчеше и нищо не отговаряше. Първосвещеникът пак го попита и му рече: ти ли си Христос, Синът на благословение? Иисус му рече: аз съм. И ще видите Сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесните облаци. Тогава първосвещеникът, като раздра дрехите си, каза: каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството. Как ви се струва? И те всички признаха, че заслужава смърт. И някои почнаха да плюят върху му, да му закриват лицето, да го бият и да му казват: проречи. И слугите му удряха плесници. Когато Петър беше долу на двора, дойде една от слугините на първосвещеника. И като видя Петра да се грее, взря се в него и рече: и ти беше си Исуса Назареца. Но той се отрече, като каза: не зная, нито разбирам, що говориш. И излезе вън на предния двор и петел пропя. Слугинята, като го видя пак, почна да говори на ония, що стояха там, този от тях. А той пак се отрече. След малко тия, що стояха там, пак почнаха да говорят на Петра: наистина от тях си, защото си галилеец и говорът ти прилича на галилейския. И той почна да проклина и да се кълне: не познавам тоя човек, за когото говорите. Тогава петел пропя втори път. Изпомни си Петър думите, казани му от Исуса: преди още петел дважда пропее, три пъти ще се отречеш от мене. И като падна на земята, почна да плаче. Веднага заранта първосвещениците с стареите и книжниците и целият Синедрион направиха съвещание. И като вързаха Исуса, отведоха и го предадоха на Пилата. Пилат го попита: ти ли си юдейският цар? А той отговори и му рече: ти казваш. И първосвещениците го обвиняваха в много неща. А Пилат пак го попита и каза: нищо ли не отговаряш? Виж за колко работи свидетелстват против тебе. Но Исус нищо вече не отговори, тъй че на Пилата беше чудно. А на празника той им пускаше по един затворник, когато биха изпросили. Тогава беше затворен някой си, на име Вара, със събунтовниците си, които във време на бунт бяха извършили убийство. И народът извика и почна да моли Пилата да направи, както им правеше винаги. А той им отговори и рече: искате ли да ви пусна юдейския цар? Защото знаеше, че първосвещениците го бяха предали от завист. Но първосвещениците възбудиха народа да иска да им пусне по-добре Вара. Пилат отговори пак и им рече: какво искате да сторя с тогова, когато вие наричате юдейски цар? Те отново закрещяха: разпни го. Пилат им рече: та какво зло е сторил той? Но те още посилно закрещяха: разпни го. Тогава Пилат, като искаше да угоди на тълпата, пусна им Вара, а Исуса бичува и предаде на разпятие. Войниците пък го отведоха вътре в двора, сиреч, в преторията, и събраха цялата чета войници и му облякоха багреница и като сплетоха венец от тръни, наложиха му го и почнаха да го поздравяват: радвай се, царю юдейски! Пък го биеха по главата с тръст и го заплюваха и коленичейки, кланяха му се. След като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха да го распнат. И накараха някого си Симона Киринеец, баща на Александра и Руфа, както минаваше на връщане от полето, да носи кръста му. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място. И даваха му да пие вино със смирна, ала той не прие. Ония, които го распнаха, разделиха дрехите му, хвърляйки жребие, кой какво да вземе.
Беше третият час и го разпнаха. Имаше надпис за вината му – цар Юдейски. С него разпнаха двама разбойници, единия от дясно нему, а другия от ляво. И се сбъдна писанието, което казва – и към беззаконници бе причислен. Минувачите го хулеха, като клатеха глава и думаха – уа, ти, който разрушаваш храма, и в три дни го съзиждаш, спаси себе си и слез от кръста. Също и първосвещениците с книжниците се присмиваха и думаха помежду си. Други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царят Израилев, нека слезе сега от кръста, та да видим и повярваме. Хулеха го и разпнатите с него. А на шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. А на деветия час Иисус извика с висок глас. Ело, ело, лама савахтан, което значи Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха. Ето, вика Илия. А един се затече, натопи гъба в оцет и, като е надяна на тръст, даваше му да пие, думайки. Почакайте да видим, дали ще дойде Илия да го снеме. А Исус, като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздра на две отгоре додолу. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че той, след като извика тъй, издъхна, каза. Наистина, тоя човек е бил син Божий. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч. Между тях беше и Мария Магдалина, и Мария, майка на малкия Яков и на Иосия, и Саломия, които и тогава, когато беше той в Галилея, вървяха подире му и му служиха, и много други дошли заедно с него в Йерусалим. И когато вече мръкна, понеже беше петък, сиреч срещу събота, дойде Йосиф Ариматейски, виден член от съвета, който и сам очакваше царството Божие дръзна, та влезе при Пилата и измоли тялото Исусово. Пилат се почуди, че той вече е умрял. И, като повика стотника, попита го, дали отдавна е умрял. И като узна от стотника, даде тялото Йосифо. А Йосиф, като купи плащаница с него, па го обви в плащаницата и положи в гроб, изсечен в скала, и привали камък върху вратата гробни. А Мария Магдалина и Мария и Йосиева гледаха да го полагат. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Яковова и Саломия купиха аромати, за да дойдат и го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, след изгрев слънце, и говореха помежду си. Кой ли ще ни отвали камъка от вратата гробни? И като погледнаха, виждат, че камъкът е отвален. А той беше много голям. Като влязоха в гроба, видяха един момък, облечен в бяла дреха, да седи отдясно, и много се оплашиха. А той им казва, не се плашете. Вие търсите Исуса Назареца, разпнатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, дето бе положен. Но идете, обадете на учениците му и на Петра, че той ви преваря в Галилея. Там ще го видите, както ви бе казал. И като излязоха скоро, побягнаха от гроба. Тях ги обхвана трепет и ужас, и никому нищо не казаха, понеже се бояха. Възкръснал рано в първия ден на седмицата, Иисус се яви първом на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде, та обади на ония, които са били с него, и които плачеха и ридаеха. Но те, като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и тям не повярваха. Най-сетне се яви на самите 11, когато вечеряха, и ги смъмри за неверието и жестокосърдието им, че не повярваха на ония, които го бяха видели възкръснал. И рече им, идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди, на болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога.
Те пък отидоха и проповядваха навсякъде. И Господ им помагаше и подкрепяваше Словото с личби, от каквито то се придружаваше. Амин. От Лука Свето Евангелие. Понеже мнозина предприеха да съчинят разказ за напълно известните между нас събития, както ни ги предадоха ония, които от самото начало бяха очевидци и служители на Словото. То намерих за добре и аз, след като грижливо проучих всичко от начало, наред да ти опиша достопочтени Теофиле, за да узнаеш твърдата основа на онова учение, на което си се учил. В дните на Ирода, цар Юдейски, имаше един свещеник от Авиевата смяна, на име Захария, а жена му беше от дъщерите Ааронови и името й Елисавета. И двамата бяха праведни пред Бога, постъпвайки безпорочно по всички заповеди и наредби Господни. Те нямаха чедо, понеже Елисавета беше неплодна, и двамата бяха в напреднала възраст. Веднъж, когато по реда на своята смяна Захария служеше пред Бога, по жребие, както бе обичай у свещениците, падна му се да влезе в храма Господен, за да покади, а цялото множество народ се молеше отвън през време на каденето. Тогава му се яви ангел Господен, изправен отдясно на кадилния жертвеник, и Захария, като го видя, смути се и страх го обзе. А ангелът му рече: «Не бой се, Захарие, понеже твоята молитва биде чута и жена ти Елисавета ще ти роди син и ще го наречеш с името Йоан. И ще имаш радост и веселие, и мнозина ще се зарадват за раждането му, защото той ще бъде велик пред Господа. Няма да пие вино и сикер, и ще се изпълни с Духа Светаго още от утробата на майка си, и мнозина синове Израилеви ще обърне към техния Господ Бог и ще върви пред Него в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чедата и непокорните към разума на праведните, та да приготви Господу народ съвършен». И рече Захария на ангела: «По какво ще узная това? Аз съм стар, пъй жена ми е в напреднала възраст». Ангелът му отговори и рече: «Аз съм Гавриил, който предстоя пред Бога, и съм пратен да говоря с тебе и да ти благовестя това. И ето, ти ще мълчиш и не ще можеш да говориш до деня, когато ще се сбъдне това, понеже не повярва на думите ми, които ще се сбъднат на времето си». И народът чакаше Захария и се чудеше, задето се бави в храма. А когато излезе, не можеше да им продума. И те разбраха, че е видял видение в храма, а той им се обясняваше със знакове и оставаше ням. След като се изминаха дните на службата му, той се върна у дома си. След тия дни зачена жена му Елисавета и се тееше 5 месеца и казваше: «Тъй ми стори Господ в дните, в които ме погледна милостно, за да снеме от мене укора между човеците». А на 6-я месец бе изпратен от Бога ангел Гавриил в галилейския град на име Назарет, при една девица, сгодена за мъж, на име Йосиф, от дома Давидов. А името на девицата беше Мариам. Ангелът влезе при нея и рече: «Радвай се, благодатна! Господ е с тебе, благословена си ти между жените». А тя, като го видя, смути се от думите му и размисляше, какъв ли е тоя поздрав. И рече и ангелът: «Не бой се, Мариам, понеже ти намери благодат у Бога, и ето, ти ще заченеш в утробата, ще родиш син и ще го наречеш с името Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния. И ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида. И ще царува над дома Яковов довеки, и царството му не ще има край». А Мариам рече на ангела: «Как ще бъде това, когато аз мъж не познавам?» Ангелът ти отговори и рече: «Дух Свети ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и светото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Син Божий. Ето и Елисавета, твоя сродница, наричана неплодна, и тя зачена син в старините си и е вече в 6-я месец, защото у Бога няма да остане безсилна ни една дума». Тогава Мариам рече: «Ето рабинята Господня, нека ми бъде по думата ти». И ангелът си отиде от нея. И като стана Мариам през тия дни, отиде набързо в планинската страна, в град Юдин, и влезе в дома Захариев и поздрави Елисавета. Когато Елисавета чу поздрава Мариин, проигра младенецът в утробата й, и Елисавета се изпълни с Духа Светаго, извика с висок глас и рече: «Благословена си ти между жените
и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Защото, щом гласът на твоя поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в утробата ми. И блажена е, която е повярвала, понеже ще се сбъдне казаното й от Господа. И рече Мариам, душата ми величае Господа, и духът ми се зарадва в Бога, Спасителя мой. Задето той милостно погледна унизеността на рабинята си. Защото, ето, от сега ще ме облажават всички родове, задето силният ми стори велико нещо, и свето е името му. И неговата милост е из рода в род за ония, които му се боят. Той показа сила с мишцата си, разпръсна ония, които се гордеят с мислите на сърцето си. Свали силни от престоли и въздигна смирени, гладни изпълни с блага, а богати отпрати без нищо. Взе под закрила Израиля, своя отрок, като си спомни милостта, както говори на нашите отци, към Авраама и семето му довека. И остана Мариам с нея около 3 месеца и се върна у дома си. А за Елисавета настана време да роди, и тя роди син. И чуха съседите и роднините й, че възвеличил Господ милостта си над нея, и се радваха с нея. На 8-я ден дойдоха да обрежат младенеца и искаха да го нарекат Захария по името на баща му. Но майка му продума и каза: не, а да се нарече Йоан. И рекоха й: няма никой в рода ти, който се нарича с това име. И кимваха на баща му, как би искал да го нарекат. Той поиска дъщица и написа: Йоан му е името. И всички се почудиха. И веднага му се развързаха уста и език, и той проговори, благославяйки Бога. И обхвана страх всички, живеещи около тях. И разказваха за всичко това по цялата планинска страна на Юдея. Всички, които чуха, туриха това на сърце си и казваха: какво ли ще бъде тоя младенец? И ръката Господня беше с него. И Захария, баща му, се изпълни с Духа Светаго и пророкува, казвайки: благословен е Господ, Бог Израилев, задето посети и извърши избавление на своя народ и издигна за нас в дома на своя отрок Давида рок на спасение. Спасение от враговете ни и от ръцете на всички, които ни мразят, за да прояви своята милост над отците ни и да си спомни светия си завет, клетвата, с която той се кле на Авраама, нашия отец, за да ни даде, след като ни избави от ръката на враговете ни, безстрашно да му служим в светост и правда пред него през всички дни на живота си. И ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, понеже ще вървиш пред лицето на Господа, за да приготвиш неговите пътища и да дадеш на народа му да познае спасението чрез прощаване греховете им, поради великото милосърдие на нашия Бог, с което ни посети изток свише, за да просвети ония, които са в тъмнина и сянка смъртна, и да насочи нозете ни в пътя на мира. А младенецът растеше и крепнеше духом и остана в пустинята до деня, когато се яви на Израиля. През ония дни излезе от кесаря Августа заповед да се направи преброяване по цялата земя. Това преброяване беше първо, когато Кириний управляваше Сирия. И отиваха всички да се записват, всеки в своя град. Тръгна и Йосиф от Галилея, от град Назарет, за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодената за него жена, която беше непразна. А когато бяха те там, дойде и време да роди. И роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в странноприемницата. В тая същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото си. И ето, яви се пред тях ангел Господен и слава Господня ги осия. И се изплашиха твърде много. И рече им ангелът: не бойте се. Ето, благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец повит, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хваляше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Когато ангелите си отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един други му:
да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосифа и младенеца да лежи в яслите. А като видяха, разказаха каквото им бе възвестено за тоя младенец. И всички, които чуха, почудиха се на това, що им разказаха пастирите. А Мариам спазваше всички тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видяха, както им бе казано. Като се изпълниха 8 дена, за да бъде обрязан младенецът, дадоха му името Исус, наречено от ангела, преда да се зачене той в утробата. А когато се изпълниха дните на нейното очистяне, според закона Моисеев, донесоха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа, както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря утроба, ще бъде посветено Господу. И да принесат жертва, според реченото в закона Господен, две горголици или две гълъбчета. Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон. И той човек беше праведен и благоговеен, и чакаше утехата Израилева. И Дух Светий беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Светаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма. И когато родителите донесоха младенеца Иисуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: «Сега отпускаш твоя раб, владико според думата си, с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиля». А Йосиф и майка му се чудеха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: «Ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие, и на сама тебе меч ще пронижи душата, за да се открият мислите на много сърца». Тук беше и Анна пророчица, дъщеря Фануилова, от коляно Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе проживяла с мъжа си 7 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва денем и нощем. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавление в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галилея, в своя град Назарет. А младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълнеше с мъдрост, и благодат Божия беше върху него. Всяка година родителите му ходеха в Йерусалим за празник Пасха. И когато той стана на 12 години, те отидоха в Йерусалим по обичая на празника. А когато се връщаха, след свършване на празничните дни, отрокът Исус остана в Йерусалим и не забелязаха това Йосиф и майка му. Като мислеха, че той върви с дружината, изминаха един ден път и го търсиха между роднини и познайници. И като го не намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсеха. Подир 3 дни го намериха в храма, да седи между учителите, да ги слуша и запитва. Всички, които го слушаха, чудеха се на разума и отговорите му. И като го видяха, смаяха се и му рече майка му: «Чедо, защо ни направи тъй? Ето, баща ти и аз твърде много се измъчихме да те търсим». Той им рече: «Защо сте ме търсили? Не знаехте ли, че аз трябва да съм в онова, що принадлежи на отца ми?» Но те не разбраха казаните от него думи. Той тръгна с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. А майка му спазваше всички тия думи в сърцето си. И Исус пък преуспяваше в мъдрост и възраст и в любов пред Бога и човеците. А в 15-та година от царуването на Тиверия Кесаря, когато Понтий Пилат управляваше Юдея, Ирод беше четвъртовластник над Галилея, Филип, брат му, четвъртовластник над Итурея и Трахоницката област, а Лисаний – четвъртовластник над Авилиния, при първосвещениците Анна и Каиафа, биде Слово Божие към Йоанна, син Захариев, в пустинята. И той обиколи цялата страна около Йордан и проповядваше покайно кръщение за опрощаване грехове, както е писано в книгата с речите на пророк Исаия, който казва: «Гласът на викащия в пустинята говори: „Пригответе пътя на Господа,
прави правете пътеките му. Всеки дол ще се изпълни и всяка планина и рътлина ще се снишат, кривините ще се изправят и неравните пътища ще станат гладки. И всяка плът ще види спасението Божие. Иоанн говореше на човеците, които отиваха при него да ги кръсти. Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Прочее, сторете плодове, достойни за покаяние, и не начевайте да думате в себе си. Наш отец е Авраам. Защото, казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне Авраам очеда. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. И питаше го народът и казваше: какво тогава да правим? Той отговори и им рече: който има две дрехи, нека даде ономува, който няма. И който има храна, нека прави същото. Дойдоха и митари да се кръстят и му рекоха: учителю, какво да правим? А той им отговори: не изисквайте нищо повече от това, що ви е определено. Питаха го тъй също и войници и казваха: а ние какво да правим? И рече им: никого не притеснявайте, не клеветете и задоволявайте се с вашите заплати. Когато пък народът очакваше и всички мислеха в сърцата си за Йоанна, дали не е той Христос. Йоанн на всички отговори и рече: аз ви кръщавам с вода, но иде по-силният от мене, комуто не съм достоен да развържа ремъка на обущата, той ще ви кръсти с Дух Свети и с огън. Лопатата му е в ръката му, и той ще очисти гумното си и ще събере житото в житницата си, а плявата ще изгори с неугасим огън. Така и много друго благовестеше той народу, като го утешаваше. А Ирод четвъртовластник, изобличаван от него зарад братовата си жена Иродиада и зарад всичко, що бе лошо направил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затвори Йоанна в тъмница. А когато се кръсти целият народ и когато Исус, след като се кръсти, се молеше, отвори се небето и Дух Свети излезе върху него в телесен вид, като гълъб, и чу се глас от небето, който казваше: ти си моят син възлюбен, в тебе е моето благоволение. И Исус, когато начеваше служението си, беше на около 30 години и беше, както мислеха, син Йосифов, Илиев, Мататов, Левиин, Малхиев, Янаев, Йосифов, Мататиев, Амосов, Наумов, Еслимов, Нагеев, Маатов, Мататиев, Семеиев, Йосифов, Юдин, Йоананов, Рисаев, Зоровавелев, Салатилев, Нириев, Мелхиев, Адиев, Косамов, Елмодамов, Иров, Йосиев, Елиезеров, Юримов, Мататов, Левин, Симеонов, Юдин, Йосифов, Йонанов, Елиакимов, Меляев, Майнанов, Мататаев, Натанов, Давидов, Иесеев, Овидов, Воозов, Салмонов, Наасонов, Аминадавов, Арамов, Есромов, Фаресов, Юдин, Яковов, Исааков, Авраамов, Тарин, Нахоров, Серухов, Рагавов, Фалеков, Еваров, Салин, Кайнанов, Арфаксадов, Симов, Ноев, Ламехов, Матосалов, Енохов, Иередов, Малелилов, Кайнанов, Еносов, Ситов, Адамов, Божий. Иисус, изпълнен с Духа Светаго, върна се от Йордан и поведен беше от Духа в пустинята. Там той биде изкушаван 40 дена от дявола и нищо не яде през тия дни. А като се изминаха те, най-сетне огладня. И рече му дяволът: ако си син Божий, кажи на тоя камък да стане хляб. А Исус му отговори и рече: писано е, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово Божие. И като го възведе на висока планина, дяволът му показа всички царства на Вселената в един миг време. И рече му дяволът: тебе ще дам властта над всички тия царства и славата им, понеже тя е мене предадена, и аз я давам, комуто искам. Ако, прочее, ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Иисус му отговори и рече: махни се от мене, Сатана, защото писано е: Господу, Богу твоему се покланяй, и нему едно му служи. И заведе го в Йерусалим, постави го на храмовата стряха и му рече: ако си син Божий, хвърли се от тук долу,
защото писано е: на ангелите си ще заповяда за тебе да те запазят. И на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш о камък ногата си. Иисус му отговори и рече: казано е, няма да изкусиш Господа, Бога твоего. И като свърши всички изкушения, дяволът отстъпи от него до някое време. И върна се Исус със силата на Духа в Галилея. И пръсна се мълва за него по цялата околна страна. Той поучаваше в синагогите им, прославен от всички. И дойде в Назарет, дето бе възпитан, и по обичая си влезе един съботен ден в синагогата и стана да чете. Подадоха му книгата на пророк Исаия, и той, като разгъна книгата, намери мястото, дето бе писано: Дух Господен е върху мене. Затова ме помаза да благовестя на бедните, прати ме да лекувам оние, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пленените освобождение, на слепите прогледване, да пусна на свобода измъчените, да проповядвам благоприятната Господня година. И като сгъна книгата и я даде на слугата, седна. И очите на всички в синагогата бяха насочени в него. И почна да им говори: днес се изпълни това писание, което чухте. И всички му засвидетелствуваха, и се чудеха на благодатните му думи, които излизаха от устата му, и казваха: не е ли този Йосифовият син? Той им рече: навярно ще ми кажете поговорката: лекарю, изцери се сам, направи и тук, в твоето отечество, онова, което чухме, че е станало в Капернаум. И рече: истина ви казвам, никой пророк не е прият в отечеството си. Наистина ви казвам, много вдовици имаше в Израиля в дните на Илия, когато беше затворено небето 3 години и 6 месеца, тъй че настана голям глад по цяла земя. И нито при една от тях не бе пратен Илия, а само при вдовицата в Сидонска Сарепта. Тъй също много прокажени имаше в Израиля при пророк Елисея, и нито един от тях не се очисти, освен сириецът Нееман. Като чуха това, всички в синагогата се изпълниха с ярост и станаха, та го изкараха вън от града и заведоха навръх рътлината, на която бе построен градът им, за да го блъснат надолу. Но той премина посред тях и си отиде, и слезе в Капернаум, галилейски град, и ги поучаваше в съботни дни. И бяха смаяни от учението му, понеже словото му беше с власт. В синагогата се намираше един човек, който имаше нечист дух бесовски. И той завика с висок глас: о, какво имаш ти с нас, Иисусе Назареецо? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете, кой си ти, Светия Божий? Иисус му запрети и рече: млъкни и излез из него. И бесът, като го повали всред синагогата, излезе из него, без да му повреди ни най-малко. И ужас обзе всички, и разсъждаваха помежду си, и казваха: какво значи това, дето той с власт и сила заповядва на нечистите духове, и те излизат? И се разнесе слух за него по всички околни места. След като излезе от синагогата, той влезе в къщата на Симона. А тъщата Симонова бе заболяла от силна огница, и го молиха за нея. Като се приближи до нея, той запрети на огницата, и тя я остави. Болната веднага стана и им прислужваше. А при заник слънце всички, които имаха болни от разни болести, завеждаха ги при него. А той, като слагаше ръка на всеки го от тях, изцеряваше ги. Излизаха тъй също и бесове из мнозина свик и казваха: ти си Христос, Син Божий. А той ги мъмреше и не оставяше да казват, че знаят какво той е Христос. А когато настана ден, той излезе и отиде в самотно място. А народът го търсеше и, като дойде при него, задържаше го да си не отива от тях. Но той им рече: и на другите градове трябва да благовестя Царството Божие, защото за това съм пратен. И проповядваше в синагогите галилейски. Веднъж, когато народът се притискаше към него, за да слуша Словото Божие, а той стоеше при Генисаретското езеро, видя два кораба, които стояха край езерото. А рибарите, излезли от тях, плавеха мрежите. Като влезе в един от корабите, който беше на Симона, помоли го да отплува малко от брега, и, като седна, от кораба поучаваше народа. А когато престана да говори, рече Симоно: отплувай към дълбокото,
и хвърлете мрежите си за ловитба. Симон му отговори и рече: Наставниче, цяла нощ се мъчихме и нищо не уловихме, но по Твоята дума ще хвърля мрежата. Това като сториха, те уловиха голямо множество риба, тъй мрежата им се раздираше. И кимнаха на другарите, които се намираха на друг кораб, да им дойдат на помощ, и дойдоха, и тъй напълниха двата кораба, че щяха да потънат. Като видя това, Симон Петър падна пред коленете Исусови и рече: Иди си от мене, Господи, понеже аз съм грешен човек. Защото ужас обзе него и всички, които бяха с него, от тая ловитба на риби, хванати от тях, тъй също и Якова и Йоана, синове Зеведееви, които бяха другари на Симона. И рече Исус на Симона: Не бой се, от сега ще ловиш човеци. И като изтеглиха корабите на брега, оставиха всичко и тръгнаха след него. Когато Исус беше в един град, дойде един човек, цял в проказа. И като видя Исуса, падна ничком, па го молеше и казваше: Господи, ако искаш, можеш ме очисти. Исус протегна ръка, докосна се до него и рече: Искам, очисти се. И веднага проказата се махна от него. И заповяда му да не обажда никому, а иди, каза, и се покажи на свещеника и принеси за очистването си, както е заповядал Моисей, тям за свидетелство. Но още повече се разнасяше мълвата за него и голямо множество народ се стичаше да го слуша и да се цери при него от болестите си. А той отиваше в самотни места и се молеше. Един ден, когато той поучаваше, и седяха там фарисеи и законоучители, надошли от всички села на Галилея и Юдея и от Йерусалим, и той имаше сила Господня да ги изцерява. Ето, някои донесоха на постелка един човек, който бе разслабен, и се опитваха да го внесат и сложат пред него. И като не намериха отде да го внесат, поради навалицата, качиха се навръх къщата и през покрива го спуснаха с постелката насред пред Исуса. И той, като видя вярата им, рече му: Човече, прощава ти се греховете. Книжниците и фарисеите почнаха да размишляват и казваха: Кой е тоя, който богохулствува? Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Иисус, като разбра помислите им, отговори им и рече: Какво размишлявате в сърцата си? Кое е по-лесно? Да кажа: Прощава ти се греховете ли? Или да кажа: Стани и ходи. Но, за да знаете, че Син Човечески има власт на земята да прощава грехове, тебе казвам: Стани, вземи си постелката и върви от дома си. И той стана веднага пред тях, взе това, на което лежеше, и отида от дома си, като славеше Бога. И ужас обзе всички и славеха Бога. И като бяха изпълнени със страх, казваха: Чудни работи видяхме днес. След това Иисус излезе и видя едного митаря, на име Леви, който седеше на митницата, и му рече: Върви след мене. И той, като остави всичко, стана и тръгна след него. И приготви за него Леви и у дома си голяма гощавка. И там имаше много митари и други, които седяха на трапезата с тях. А книжниците и фарисеите роптаеха и казваха на учениците му: Защо ядете и пиете с митари и грешници? А Исус им отговори и рече: Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. А те му рекоха: Защо учениците Йоанови постят често и молитви правят, както и фарисейските, а твоите ядат и пият? Той им рече: Нима можете накара сватбарите да постят, когато с тях е младоженецът. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят. При това им каза притча: Никой не пришива на вехта дреха кръпка от нова дреха. Инак и новата ще раздере, и на старата не ще прилича кръпка от новата. И никой не налива ново вино във вехти мяхове, инак новото вино ще спука мяховете, и само ще изтече, и мяховете ще се изхъбят. Но ново вино трябва да се налива в нови мяхове. Тогава ще се запази и едното, и другото. И никой откак пие старо вино, не ще поиска веднага ново, понеже казва: Старото е по-добро.
В съботата, първа след втория ден на Пасха, случи му се да минава през посевите и учениците му късаха класове и, като ги стриваха с ръце, ядяха. А някои от фарисеите им рекоха: «Защо вършите това, което не бива да се върши в събота?» Иисус им отговори и рече: «Нима не сте чели, що стори Давид, когато огладня сам и ония, които бяха с него? Как влезе в Божия дом, взе хлябовете на предложението, що не биваше да яде никой, освен самите свещеници, и яде, и даде на ония, които бяха с него. И рече им: Син човечески е господар и на съботата». Случи му се и в друга събота да влезе в синагогата и да поучава. Там имаше един човек, комуто дясната ръка бе изсъхнала. А книжниците и фарисеите го наблюдаваха, дали ще го излекува в събота, за да намерят обвинение против него. Но той знаеше помислите им и рече на човека с изсъхналата ръка: «Стани и се изправи насред». И той стана и се изправи. Тогава Исус им рече: «Ще ви попитам, какво е позволено да прави човек в събота? Добро ли или зло? Да спаси ли една душа или да погуби?» Те мълчаха. И като ги изгледа всички, рече на човека: «Протегни си ръката». Той така и направи, и ръката му стана здрава като другата. А те от гняв излязоха вън от себе си и се сговориха помежду си, що биха сторили на Исуса. През ония дни той възлезе на планината, за да се помоли, и прекара цяла нощ в молитва към Бога. А когато настана ден, повика учениците си и избра от тях 12, които и нарече апостоли: Симона, когото и нарече Петър, и брата му Андрея, и Якова и Йоана, Филипа и Вартоломея, Матея и Тома, и Якова Алфеев, и Сифона, наричан Зилот, Юда Яковов и Юда Искариот, който и стана предател. И като слезе заедно с тях, той се спря на равно място. Там бяха мнозина негови ученици и голямо множество народ от цяла Юдея и Йерусалим и от приморските места Тирски и Сидонски, които бяха дошли да го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли тъй също и страдащи от нечисти духове. И се изцеряваха. И целият народ гледаше да се допре до него, защото от него излизаше сила и изцеряваше всички. И той, като подигна очи към учениците си, казваше: «Блажени вие, бедни духом, защото ваше е Царството Божие. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блажени ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви, като лошо, заради Сина човечески. Възрадвайте се в оня ден и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй постъпваха техните бащи с пророците. Обаче горко вам, богати, защото си получавате утехата. Горко вам, преситените сега, защото ще изгладнеете. Горко вам, които се смеете сега, защото ще се наскърбите и разплачете. Горко вам, кога всички човеци заговорят добро за вас. Защото тъй постъпваха техните бащи с лъжепророците. Но вам, които слушате, казвам: обичайте враговете си, добро правете на ония, които ви мразят, благославяйте ония, които ви проклинат, и молете се за ония, които ви пакостят. На тогова, който те удари по страната, обърни и другата, а на оногова, който ти отнеме горната дреха, не пречи да ти вземе и ризата. Всеки му, който ти проси, давай, и от оногова, който взима твое нещо, не изисквай назад. И както искате да постъпват с вас човеците, тъй и вие постъпвайте с тях. И ако обичате ония, които вас обичат, каква вам награда? Защото и грешниците обичат ония, които тях обичат. И ако правите добро на ония, които и вам правят добро, каква вам награда? Защото и грешниците правят същото. И ако давате заем на ония, от които се надявате да го получите назад, каква вам награда? Защото и грешниците дават заем на грешници, за да получат същото. Но вие обичайте враговете си и правете добро, и назаем давайте, без да очаквате нещо. И ще ви бъде наградата голяма, и ще бъдете синове на Всевишния, защото Той е благ и към неблагодарните, и към злите. И тъй, бъдете милосърдни, както и вашият Отец е милосърден.
Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъдени. Прощавайте и простени ще бъдете. Давайте и ще ви се даде. Мярка добра, натъпкана, стърсена и препълнена ще изсипят в пазвата ви. Защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Каза им и притча. Нима може слепец слепеца да води, не ще ли паднат и двамата в яма? Няма ученик по-горен от учителя си, но всеки, след като се усъвършенствува, ще бъде като учителя си. А защо гледаш сламката в окото на брата си, пък градата в твоето око не усещаш? Или как можеш, каза на брата си? Остави, брате, да извадя сламката от окото ти, когато сам не виждаш градата в твоето око. Лицемерецо, извади първо градата от окото си и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брата си. Защото няма добро дърво, което да дава лош плод, нито лошо дърво, което да дава добър плод. Понеже всяко дърво се познава по своя плод. Защото не от тръни берат смокини, нито от капина късат грозде. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище на сърцето си изнася лошо. Защото от препълнено сърце говорят устата му. И защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите, каквото казвам? Всеки, който дохожда при мене и слуша думите ми и ги изпълнява, ще ви кажа кому прилича. Той прилича на човек, който гради къща и който изкопа дълбоко и тори основите върху камък. И когато стана наводнение, реката напря на тая къща и не можа да я разклати, защото бе основана върху камък. А тоя, който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който съгради къща на земята без основи. И когато реката напря на тая къща, тя веднага рухна и срутването и биде голямо. Когато свърши всичките си речи към народа, който слушаше, той влезе в Капернаум. Един стотник имаше слуга, когото много ценеше. И слугата беше болен на умиране. Като чу за Исуса, стотникът изпрати при него юдейските стареи да го помолят да дойде, за да избави слугата му. И те, като дойдоха при Исуса, моляха го усърдно и казваха: Той заслужава да му сториш това, защото обича народа ни и синагогата той ни построи. Исус тръгна с тях. И когато беше вече недалеч от къщата, стотникът изпрати насреща му приятели и му каза: Господи, не си прави труд, защото не съм достоен да влезеш под покрива ми. Затова и аз сам не счетох себе си достоен да дойда при тебе. Но кажи дума и слугата ми ще оздравее. Защото и аз съм подвластен човек и има мен подчинени войници. Едно му казвам: върви и отива, и други му дойди и дохожда, и на слугата си: направи това и прави. Като чу това, Иисус му се почуди. И като се обърна, каза на идещия подире му народ: Казвам ви, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра. Пратените, като се върнаха в къщата, намериха болния слуга оздравял. На другия ден Иисус отиваше в града, наречен На. И с него вървяха мнозина от учениците му и много народ. А когато се приближи до градските врата, ето, изнасяха мъртвец, едничък син на майка си, а тя беше вдовица, и много народ вървеше с нея от града. Като я видя Господ, смили се над нея и речи: Не плачи. И като се приближи, допря се до носилото. Носачите се спряха и той рече: Момко, тебе думам, стани. Мъртвецът, като се подигна, седна и почна да говори, и Исус го предаде на майка му. И страх обзе всички и славеха Бога и казваха: Велик пророк се издигна между нас и Бог посети своя народ. Това мнение за него се разнесе по цяла Юдея и по цялата околност. И известиха на Йоанна неговите ученици за всичко това. Йоанн, като повика двама свои ученици, изпрати ги при Исуса да попитат: Ти ли си оня, който има да дойде, или други го да чакаме? А те, като дойдоха при него, рекоха: Йоан Кръстител ни прати при тебе да попитаме: Ти ли си оня, който има да дойде, или други го да чакаме? А в тоя час той излекува мнозина от болести и недъзи и от зли духове, и на мнозина слепи дарува зрение. И отговори им Иисус и рече:
Идете и разкажете Йоанно, каквото видяхте и чухте. Слепи прогледват, хроми прохождат, прокажени се очистват, глухи прочуват, мъртви възкръсват, на бедни се благовествува и блажен е оня, който се не съблазни поради мене. След като заминаха изпратените от Йоанна, той почна да говори към народа за Йоанна. Какво излязохте в пустинята да видите? Тръстикали, люлеена от вятъра. Но какво излязохте да видите? Човек ли облечен в меки дрехи? Ето, ония, които се обличат богато и живеят разкошно, са в царските палати. Но какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да, казвам ви, и повече от пророк. Този е, за когото е писано. Ето, аз изпращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Защото, казвам ви, между родените от жени няма нито един пророк по-голям от Йоанна Кръстителя. Ала по-малкият в Царството Божие е по-голям от него. И целият народ, и митарите, като чуха това, въздадоха богослава, задето се бяха кръстили с кръщението на Йоанна. А фарисеите и законниците, понеже не бяха се кръстили от него, отхвърлиха волята Божия спрямо себе си. Тогава Господ рече на кого? Проче да уподобя човеците от тоя род. И кому те приличат? Те приличат на деца, които седят на тържището, викат едно на друго и казват: свирихме ви спищялка и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте, защото дойде Йоанн Кръстител. Нито хляб яде, нито вино пие, а казвате: бяс има. Дойде син човечески, яде и пие, а казвате: ето човек многоядец и винопиец, приятел на митари и грешници. И премъдростта биде оправдана от всички свои чеда. Някой от фарисеите го помоли да яде с него. И той, като влезе в къщата на фарисея, седна на трапезата. И ето една жена от града, която беше грешница, като узна, че той седи на трапеза в къщата на фарисея, донесе алабастрен съд с миро. И като застана отзад при нозете му, плачейки, почна да облива нозете му със сълзи и ги изтриваше с косата си, целуваше ги и мажеше с миро. Като видя това, фарисейнат, който го бе поканил, рече в себе си: да беше пророк, той щеше да знае коя и каква е жената, която се допира до него, защото тя е грешница. Като се обърна към него, Иисус рече: Симоне, имам нещо да ти кажа. А той отвърна: кажи, учителю. Иисус рече: един заимодавец имаше двама длъжника. Единият му дължеше 500 динария, а другият – 50. Но, понеже нямаха с какво да заплатят, той прости и на двамата. Е, кажи, кой от тях повече ще го обикне? Симон отговори и рече: мисля, той е комуто повече прости. А той му рече: право отсъди. И като се обърна към жената, рече Симоно: видиш ли тая жена? Влязох у дома ти, вода за нозете ти ми не даде, а тая със сълзи обля нозете ми и с косата си ги изтри. Ти целувание ми не даде, а тая, откак влязох, не престана да целува нозете ми. Ти селей не помаза главата ми, а тая с миро помаза нозете ми. Затова казвам ти, прощава ти се многото грехове, задето много обикна. А комуто малко се прощава, той малко обича. Ней пък рече: прощава ти се греховете. И тия, които седяха с него на трапезата, почнаха да си думат: кой е тоя, дето и грехове прощава? А той рече на жената: твоята вяра те спаси. Иди си с миром. След това той обхождаше градове и села, като проповядваше и благовестеше Царството Божие, и с него бяха 12-те и някои жени, които той бе излекувал от зли духове и болести. Мария, наричана Магдалина, от която бяха излезли 7 бяса, и Йоанна, жена на Хуза, домакин и родов, и Сусана, и много други, които му услужваха с имотите си. А когато се събра множество народ и жителите от всички градове се стичаха при него, той почна да говори с притча. Излезе сеяч да сее семе. И когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и бяха потъпкани, и птиците небесни ги изкълваха. А други паднаха на камък и,
като поникнаха и съхнаха, защото нямаха влага, други пък паднаха между тръни и израснаха тръните заедно с зърната и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и, като изникнаха, дадоха плод стократен. Като каза това, извика: който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха и рекоха: какво значи тая притча? Той отговори: вам е дадено да знаете тайните на Царството Божие, а на другите се говори с притчи, так като гледат, да не виждат и, като слушат, да не разбират. Тая притча значи: семето е Словото Божие, а това, що падна край пътя, са ония, които слушат, но отсетне дохожда при тях дяволът и грабва Словото от сърцето им, за да не повярват и се спасят. А това, що падна на камък, са ония, които, кога чуят Словото, с радост го приемат, ала нямат корен и временно вярват, а във време на изкушение отстъпват. А това, що падна между тръните, са ония, които чуят Словото, но в живота си се задавят от грижи, богатство и светски наслади и не принасят плод. А това, що падна на добра земя, са ония, които, като чуят Словото, пазят го в добро и чисто сърце и принасят плод с търпение. Като каза това, извика: който има уши да слуша, нека слуша. И никой, като запали светило, не го захлупва с съд, нито го туря под одър, а го туря на светилник, за да виждат светлината ония, които влизат. Понеже няма нищо тайно, което да не стане явно, нито пък скрито, което да не стане известно и да не излезе наяве. Внимавайте прочее, как слушате, понеже който има, ще му се даде, а който няма, ще му се отнеме и това, що мисли, че има. И дойдоха при него майка му и братята му, и не можаха да се приближат до него поради народа. И му обадиха, като казваха: майка ти и братята ти стоят вън и искат да те видят. А той им отговори и рече: моя майка и мои братя са тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Един ден той влезе с учениците си в кораб и им рече: да преминем отвъд езерото. И потеглиха, когато плуваха, той заспа. На езерото се подигна бурен вятър и вълните ги заливаха, и те бяха в опасност. Приближиха се, събудиха го и рекоха: наставниче, наставниче, загиваме. А той, като се събуди, запрети на вятъра и на вълнението водно. И те се оталожиха и настана тишина. Тогава той им рече: де е вярата ви? А те в страх и по чуда казваха един други му: кой ли е тоя, че и на ветровете и на водата заповядва и му се покоряват? И преплуваха в гадаринската страна, която е срещу Галилея. А когато излезе на брега, срещна го от града един човек, който от много години имаше бесове и не обличаше дреха и в къща не живееше, а по гробищата. Той, като видя Исуса, извика, падна пред него и с висок глас рече: какво имаш ти с мене, Иисусе, Син на Бога Всевишний? Моля ти се, не ме мъчи! Защото Исус бе заповядал на нечистия дух да излезе от тоя човек, понеже от дълго време го мъчеше, тъй че го вързваха с вериги и окови и го пазеха. Но той разкъсваше оковите и гонен биваше от беса по пущинаците. Исус го попита и рече: как ти е името? Той рече: легион, защото много бесове бяха влезли в него. И те молеха Исуса да не им заповядва да идат в бездната. А там по рътлината пасеше голямо стадо свини. И бесовете го молеха да им позволи да влязат в тях. И им позволи. Като излязоха бесовете от човека, влязоха в свините. И сурна се стадото низ стръмнината в езерото и се издави. Свинарите, като видяха станалото, избягаха, та разказаха в града и околността. И излязоха да видят станалото, и като дойдоха при Исуса, намериха човека, от когото бяха излезли бесовете, седнал при нозете Исусови, облечен и със здрав ум, и се изплашиха. А ония, които бяха видели, разказаха им как се спаси бесният. И целият народ от гадаринската околност го молеше да си отида от тях, понеже бяха обвзети от голям страх. Той влезе в кораба и се завърна.
Човекът пък, от когото излязоха бесовете, го моляше да бъде с него. Но Иисус го отпрати и рече: „Върни се в къщата си и разказвай какво ти стори Бог.“ Той отиде и разправяше по целия град какво му бе сторил Иисус. А когато Иисус се върна, народът го посрещна, защото всички го очакваха. И ето дойде един човек на име Иаир, който беше началник на синагогата. И, като падна пред нозете на Иисуса, моляше го да отиде дома му, защото той имаше едничка дъщеря на около 12 години и тя беше на умиране. А когато Иисус отиваше, народът се притискаше о него. И една жена, която от 12 години страдаше от кръвотечение и която бе разнесла по лекари целия си имот и не могла да бъде излекувана ни от едного, приближи се изотзад, допря се до края на дрехата му и веднага кръвотечението й престана. И рече Иисус: „Кой се допря до мене?“ И когато всички се отричаха, рече Петър и ония, които бяха с него: „Наставниче, народът те обкръжава и притиска, а питаш: кой се допря до мене?“ Но Иисус рече: „Допря се някой до мене, понеже усетих, че излезе сила от мене.“ Жената, като видя, че не можа да се укрие, разтреперена се приближи и, като падна пред него, изяви му пред целия народ, защо се бе допряла до него и как веднага се е излекувала. А той рече: „Дързай, дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с миром.“ Докато още говореше, дойде някой от дома на началника на синагогата и му рече: „Дъщеря ти умря. Не прави труд на учителя.“ Но Исус, като чу това, отговори му и рече: „Не бой се, само вярвай и спасена ще бъде.“ А когато стигна в дома, не позволи никому да влезе, освен на Петра, Йоанна и Якова и на бащата и майката на момичето. Всички плачеха и ридаеха за нея. Но той рече: „Не плачете, тя не е умряла, а спи.“ И смееха му се, защото знаеха, че тя е умряла. А той, като отпрати всички навън, и я хвана за ръка, извика: „Момиче, стани!“ И възвърна се духа ти. Тя веднага стана. И той заповяда да й дадат да яде. И се почудиха родителите й. А той им заповяда да не казват никому за станалото. А като свика 12-те свои ученици, даде им сила и власт над всички бесове, и да лекуват болести, и ги разпрати да проповядват Царството Божие и да изцеряват болни. И рече им: „Нищо не си вземайте за попът, нито яга, ни торба, ни хляб, ни сребро, нито да имате по две дрехи. И в която къща влезете, там оставайте и оттам потегляйте напът. И ако някой ви не приемат, като излизате от оня град, отърсете и праха от нозете си за свидетелство срещу тях.“ Те тръгнаха и ходеха по селата, като благовестяха и лекуваха навред. Ирод четвъртовластник чу за всичко, що вършеше Исус, и недоумяваше, понеже едни казваха, че Йоан е възкръснал от мъртвите, други пък, че Илия се явил, а някой, че един от старовремските пророци е възкръснал. И рече Ирод: „Йоана аз обезглавих, кой пък ще да е тоя, за когото слушам такива неща?“ И търсеше случай да го види. Апостолите, като се завърнаха, разказаха на Исуса какво са извършили, и той, като ги взе, отдалечи се в уединено място насаме до един град, наречен Вицеида. Ала народът, като узна, тръгна подире му, и той, като ги прие, приказваше с тях за Царството Божие и изцеляваше ония, които имаха нужда от изцеление. А денят начена да преваля. И като приближиха до него 12-те, рекоха му: „Разпусни народа, за да отидат в околните села и колиби да нощуват и да намерят храна, понеже тук сме на пусто място.“ Но той им рече: „Дайте им вие да ядат.“ Те рекоха: „Ние нямаме повече от 5 хляба и 2 риби, освен ако отидем да купим храна за всички тия човеци.“ Защото те бяха около 5000 души. Но той рече на учениците си: „Турете ги да насядат на редици по 50. И сториха тъй и ги туриха всички да насядат. А той, като взе 5 хляба и 2 риби и погледна към небето, благослови ги, разчупи и даде на учениците да сложат на народа. И ядоха и се наситиха всички и дигнаха останалите им кашеи,
12 коша. По едно време, когато Исус се молеше насаме и учениците бяха с Него, Той ги попита, за кого ме мисли народът. Те отговориха и рекоха, едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, други пък мислят, че един от старовремските пророци е възкръснал. Той ги попита, а вие за кого ме мислите? Петър отговори и рече за Христа Божий. Но той строго им заповяда, никому да не говорят за това, като каза, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отхвърлен от стареите, първосвещениците и книжниците, да бъде убит и на третия ден да възкръсне. А към всички казваше, ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и ме следва. Защото който иска да спаси душата си, той ще я погуби, а който погуби душата си зарад мене, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а себе си погуби или повреди? Защото който се срами от мене и от думите ми, от него ще се срами син човечески, кога дойде в славата своя и на Отца, и на светите ангели. Казвам ви наистина, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие. Около 8 дена подир тия думи, като взе със себе си Петра, Йоанна и Якова, възлезе на планината да се помоли. И когато се молеше, видът на лицето му се измени и дрехата му стана бяла, бляскава. И ето, двама мъже приказваха с него, а те бяха Моисей и Илия, като се явиха в слава, те говореха за смъртта му, с която щеше да свърши в Йерусалим, а Петра и ония, които бяха с него, бе налегнал сън. Но като се събудиха, видяха славата му и двамата мъже, които стояха с него. И когато те се отделяха от него, Петър рече на Исуса, «Наставниче, добре ни е да бъдем тук, да направим три сенника. За тебе един, за Моисея един и един за Илия», без да знаеше, що говори. Когато говореше това, ето яви се облак и ги засени, и се оплашиха, когато влязоха в облака. И чу се из облака глас, който казваше, «Този е моят възлюбен син, него слушайте». И когато се чу тоя глас, Иисус бе останал сам. И те замълчаха и никому не обадиха през тия дни за това, що видяха. А на следния ден, когато те слязоха от планината, посрещна го много народ. И ето, някой от народа извика, «Учителю, моля те, погледни на сина ми, понеже едничък ми е, прехваща го дух». И той изведнъж закрещява и го сгърча тъй, че се запеня. И мъчайки го, едвам го напуща. Аз молих твоите ученици да го изгонят, ала те не можаха. Иисус отговори и рече, «О, роден неверен и разврат, на! До кога ще бъда с вас и ще ви търпя? Доведи сина си тук». А когато той още идеше, бесът го повали и почна да го тръшка. Но Исус запрети и на нечистия дух и изцери момчето и го предаде на баща му. И всички се смаяха пред Божието величие. Когато пък всички се чудеха на всичко, що правеше Исус, той рече на учениците си, «Вложете в ушите си тия думи, син човечески ще бъде предаден в ръце човешки». Но те не разбираха тая дума, защото тя беше прикрита за тях, за да я не схванат, а бояха се да го попитат за тая дума. И дойде им мисъл, кой от тях ще да е по-голям? А Исус, като видя мисълта на сърцето им, взе едно дете и го изправи до себе си и рече им, «Който приеме това дете в мое име, мене приема. А който мене приеме, приема тогова, който ме е пратил. Защото, който е най-малък между всички вас, той ще бъде голям». А Йоан продума и рече, «Наставниче, видяхме човек, който в Твое име изгонва бесове, и му забранихме, защото не ходи с нас». Иисус му рече, «Не забранявайте, защото който не е против вас, той е за вас». А когато се приближаваха дните да бъде взет от света, той се обърна към пътя за Йерусалим и изпрати пред себе си вестители, те отидоха и влязоха в едно село самарянско, за да приготвят за него. Но там го не приеха, защото имаше вид на пътник за Йерусалим. Като видяха това учениците му Яков и Йоан,
рекоха: Господи, искаш ли да кажем да падне огън от небето и да го изтреби, както и Илия направи? Но той, като се обърна към тях, смъмри ги и рече: Не знаете от какъв дух сте вие, защото Син човечески дойде, не за да погуби човешки души, а да спаси. И отидоха в друго село. И когато те вървяха по пътя, рече му някой: Господи, ще те последвам, където и да идеш. И Исус му рече: Лисиците имат леговища, и птиците небесни гнезда, а Син човечески няма де глава да подслони. Други му пък каза: Върви след мене. А той рече: Господи, позволи ми първом да отида и погреба баща си. Но Иисус му каза: Остави мъртвите да погребват своите мъртъвци, а ти върви, проповядвай Царството Божие. А друг един рече: Аз ще тръгна след тебе, Господи, но първо ми позволи да се простя с домашните си. Но Иисус му каза: Никой, който е сложил ръката си върху ралото и погледва назад, не е годен за Царството Божие. След това Господ избра и други 70 ученици и ги разпрати пред себе си по двама за всеки град и място, където сам щеше да отиде, и рече им: Жетвата голяма, а работниците малко. Затова молете Господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. Вървете! Ето, аз ви пращам като агнета посред вълци. Не носете ни кесия, ни торба, нито обуща, и никого по пътя не поздравявайте. И в която къща влезете, първо му казвайте: Мир на тая къща. И ако бъде там синът на мира, върху него ще почива вашият мир. Ако ли не, ще се върне у вас. И в тая къща оставайте, яще и пиете, каквото ви дадат, защото работникът заслужава своята заплата. Не прехождайте от къща в къща. И в който град влезете и ви приемат, яще, каквото ви сложат, изцерявайте болните, които са в него, и казвайте им: Приближи се до вас Царството Божие. В който пък град влезете и не ви приемат, излезте по стъгдите му и кажете: И праха, полепнал по нас от вашия град, ви отърсваме, обаче да знаете, че се приближи до вас Царството Божие. Казвам ви, че в оня ден за Содом ще бъде по-леко, отколкото за тоя град. Горко ти, Хуразине! Горко ти, Вицайдо! Защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон чудеса, които станаха у вас, отдавна те, седнали във вретище и пепел, биха се покаяли. Обаче на Тир и Сидон ще бъде по-леко в съда, отколкото вам. И ти, Капърнауме, който до небе си се въздигнал, до ада ще се провалиш. Който вас слуша, мене слуша. И който се отмята от вас, от мене се отмята. А който се отмята от мене, отмята се от оногова, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха: Господи, в Твое име и бесовете се покоряват нам. А той им рече: Видях Сатаната, как падна от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпии и на всяка вражеска сила, и нищо няма да ви повреди. Обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са написани на небесата. В оня час се зарадва духом Иисус и рече: Прославям те, Отче, Господи на небето и на земята, задето си утаил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. И като се обърна към учениците, рече: Всичко ми е предадено от Моя Отец, и кой е Синът, не знае никой, освен Отец. И кой е Отец, не знае никой, освен Синът, и комуто Синът иска да открие. И като се обърна към учениците, рече им насаме: Блажени очите, които виждат това, що вие виждате. Защото, казвам ви, много пророци и царе искаха да видят, що вие виждате, и не видяха, и да чуят, що чувате, и не чуха. И ето, един законник стана и, изкушавайки го, рече: Учителю, какво да направя, за да наследя живот вечен? А той му каза: В закона що е писано, как четеш? Той отговори и рече: Възлюби Господа, Бога твоего, от всичкото си сърце и от всичката си душа и с всичката си сила и с всичкия си разум и ближния си като себе си.
Иисус му каза: «Право отговори, тъй постъпвай и ще бъдеш жив». Но той, като искаше да се оправдае, рече на Исуса: «А кой е моят ближен?» Отговори Исус и каза: «Един човек слизаше от Йерусалим в Йерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха, изпонараниха го и си заминаха, като го оставиха полумъртъв. Случайно един свещеник слизаше по тоя път и, като го видя, отмина. Също и един левит, като стигна до същото място, приближи се, погледна и отмина. Един пък самарянин, който пътуваше, дойде до него, видя го и се смили, и, като се приближи, превърза му раните, изливайки елей и вино. След това го качи на добичето си, откара го в странноприемницата и се погрижи за него. А на другия ден, като си заминаваше, извади два динария, даде на съдържателя и му рече: «Погрижи се за него. И ако потрошиш нещо повече, на връщане аз ще ти заплатя». И тъй, кой от тези трима ти се вижда да е бил ближен на изпадналия в ръцете на разбойниците? Той отговори: «Оня, който му стори милост». Тогава Иисус му каза: «Иди и ти прави също така». И както вървяха, той влезе в едно село. Една жена, на име Марта, го прие у дома си. Тя имаше сестра, на име Мария, която седна при нозете на Исуса и слушаше речта му. А Марта се улиса в голяма шетня и, като пристъпи, рече: «Господи, не брежиш ли, дето сестра ми ме остави сама да шетам? Кажи, прочее, да ми помогне». Иисус си отговори и рече: «Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, а пък едно е само потребно. И Мария избра добрата част, която няма да й се отнеме». И когато той беше на едно място и се молеше, след като свърши молитвата, един от неговите ученици му рече: «Господи, научи ни да се молим, както и Йоан научи учениците си». А той им рече: «Когато се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб давай ни всеки ден и прости нам греховете ни, защото и сами ние прощаваме на всеки наш длъжник, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия». И каза им: «Да речем, че някой от вас има приятел и отива при него посред нощ и му казва: „Приятелю, дай ми назаем три хляба, защото един приятел ми дойде от път и нямам какво да му сложа“. А он е отвътре му отговаря и казва: „Не ме безпокой, вратата са вече заключени, а децата ми с мене са в леглото. Не мога да стана и ти дам. Казвам ви, ако и да не стане оня и не му даде за това, че му е приятел, но поради неговата безочливост ще стане и ще му даде колкото иска. И аз ви казвам: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, и който търси, намира, и на тогос, който хлопа, ще се отвори. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри даяния на чедата си, колко повече Отец Небесни ще даде Дух Свети и на ония, които му искат. Веднъж той изгони един бяс, който беше ням. И когато бесът излезе, немият проговори. И народът се чудеше, а някои от тях казаха: „Той изгонва бесовете чрез Веелзевула, бесовския княз“. А други, изкушавайки го, искаха му личба от небето. Но той, като им знаеше помислите, рече им: „Всяко царство, разделено на части една против друга, запустява, и дом, разделен на части една против друга, пропада. Ако пък и сатаната се е разделил сам против себе си, как ще устои царството му? Понеже казвате, че аз чрез Веелзевула изгонвам бесовете. И ако аз чрез Веелзевула изгонвам бесовете, синовете ви чрез кого ги изгонват? Затова те ще ви бъдат съдии. Ако пък аз с пръста Божия изгонвам бесовете, то значи дошло е до вас Царството Божие. Когато силният отбраня с оръжие своя дом, тогава имотът му е в безопасност.
Когато пък някой по-силен от него го нападне и го победи, взима всичкото му оръжие, на което той се е надявал, и разделя плячката му. Който не е с мене, той е против мене. И който не събира с мене, той разпилява. Когато нечистият дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой. И, като не намира, казва: «Ще се върна в къщата си, отдето излязох». И като дойде, намира я пометена и наредена. Тогава отива и довежда други седем духа, по-зли от себе си, и като влязат, живеят там, и последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. А когато той говореше това, една жена издигна глас от народа и му рече: «Блажена е утробата, която те е носила, и гърдите, от които си сукал». А той рече: «Да, но блажени са и тия, които слушат Словото Божие и го пазят». Когато пък народът начена да се струпва, той заговори: «Лукав е тоя род. Търси личба, но личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Иона. Защото, както Иона беше личба за ниневийци, тъй и син човечески ще бъде за тоя род. Южната царица ще се изправи на съд с човеците от тоя род и ще ги осъди, защото тя дойде от край земя, за да чуе премъдростта Соломонова. А ето, тук има повече от Соломона. Ниневийци ще се изправят на съд с тоя род и ще го осъдят, защото те се покаяха от проповедта на Иона. А ето, тук има повече от Иона. Никой, кога запали светило, не го туря на скрито място, нито под крина, а на светилник, за да виждат светлината ония, които влизат. Светило за тялото е окото. Затова, кога твоето око бъде чисто, и цялото ти тяло ще бъде светло, а кога бъде лукаво, и тялото ти ще бъде тъмно. И тъй, гледай, светлината, що е в тебе, да не е тъмнина. Ако, прочее, тялото ти е цяло светло и няма ни една тъмна част, цялото ще бъде така светло, както кога светило те осветява със сияние. И когато той говореше, един фарисеин го помоли да обядва у него. Той отиде и седна на трапезата. А фарисеинът се почуди, като видя, че той не си уми ръцете пред обеда. Но Господ му рече: «Сега вие, фарисеите, измивате чашата и паницата отвън, а пък вътрешността ви е пълна с грабеж и лукавство. Безумници, не същият ли, който сътвори външното, сътвори и вътрешното? Но давайте милостиня според силите си. Тогава всичко у вас ще бъде чисто. Но горко вам, фарисеи, задето давате десятък от гьозум, седевче и от всякакъв зеленчук, а не марите за съда и любовта Божия. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Горко вам, фарисеи, задето обичате предни седалища в синагогите и поздрави по тържищата. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, защото сте като гробове, които не личат и по които човеците ходят, без да знаят». На това някой от законниците му рече: «Учителю, като говориш това, ти и нас обиждаш». Но той рече: «И на вас, законниците, горко, задето товарите човеците с мъчни за носене бремена, а сами дори и с един пръст се не допирате до товарите. Горко вам, задето зидате гробници на пророците, които вашите бащи избиха, с това свидетелствувате за делата на бащите си и ги одобрявате, защото те избиха пророците, а вие им зидате гробници. Затова и Божията премъдрост рече: «Ще им пратя пророци и апостоли, и от тях ще убият и изгонят, за да се изиска от тоя род кръвта на всички пророци, проляна от създание мира, от кръвта на Авеля до кръвта на Захария, убит между жертвеника и храма. Да, казвам ви, ще се изиска от тоя род. Горко вам, законници, задето взехте ключа на познанието. Сами не влязохте и на влизащите попречихте». И когато той им говореше това, книжниците и фарисеите почнаха силно да се ядосват и да изнудват от него отговори за много неща, като го дебнеха и гледаха да уловят нещо от устата му, за да го обвинят. Между това, когато се събра народ с десетки хиляди, тъй че се тъпчеха един други, той заговори първом на учениците си: «Пазете се от фарисейския квас, който е лицемерие.
Няма нищо скрито, което да се не открие, и тайно, което да се не узнае, за това каквото сте казали в тъмно, то ще се чуе на видало, и каквото сте казали на ухо в скривалищата, то ще бъде разгласено от покривите. А на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тия, които убиват тялото и сетне, не могат нищо повече да сторят. Но ще ви покажа от кого да се боите. Бойте се от оногова, който след убиването има власт да хвърли в гиената. Да, казвам ви, от него се бойте. Не пет ли връбчета се продават за два асария? И ни едно от тях не е забравено от Бога. А вам и космите на главата са всички преброени. И тъй, не бойте се, от много връбчета вие сте по-ценни. И казвам ви, всеки, който мене признае пред човеците, и Син човечески ще признае него пред Божиите ангели. А който се отрече от мене пред човеците, той ще бъде отречен пред Божиите ангели. И всеки му, който каже дума против Сина човечески, ще бъде простено. А на оногова, който каже хула против Духа Светаго, няма да се прости. А кога ви заведат в синагогите и при началствата и властите, не се грижете, как или що да отговорите, или що да кажете. Защото Дух Свети ще ви научи в същия час, какво трябва да кажете. Някой пък от народа му рече: Учителю, кажи на брата ми да раздели с мене наследството. А той му рече: Човече, кой ме е поставил да ви съдя или деля? При това им рече: Гледайте и се пазете от користолюбие, защото животът на човека не се състои в това да преумножава имотите си. И каза им притча, като рече: На един богат човек нивата се бе много обродила. И той размишляваше в себе си и казваше: Какво да направя, няма да събера плодовете си. И рече: Това ще сторя, ще съборя житниците си и ще съградя по-големи, и ще събера там всичките си храни и благата си. И ще каже на душата си: Душо, имаш много блага, приготвени за много години. Почивай, яш, пи, весели се. Но Бог му рече: Безумнико, нощес ще ти поискат душата. А това, що си приготвил, кому ще остане? Тъй бива стогова, който събира имане за себе си, а не богатее в Бога. И рече на учениците си: Затова ви казвам, не се грижете за душата си, какво да ядете, ни за тялото, какво да облечете. Душата струва повече от храната и тялото, от облеклото. Погледнете враните, че не сеят, нито женат. Те нямат ни скривалище, ни житница, и Бог ги храни. А колко сте вие по-ценни от птиците? Па и кой от вас, грижейки се, може да придаде на ръста си един лакът? И тъй, ако и най-малкото не можете направи, защо се грижите за другото? Погледнете криновете, как растат, не се трудят, нито предат. Но казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал тъй, както всеки един от тях. И ако пък тревата на полето, която днес я има, а утре се хвърля в пещ, Бог тъй облича, то колко повече вас, маловерци. Затова и вие не търсете какво да ядете или какво да пиете, и не се загрижайте, защото всичко това търсят езичниците на света. А вашият Отец знае, че вие имате нужда от това. Но вие търсете Царството Божие и всичко това ще ви се придаде. Не бой се, малко стадо, понеже вашият Отец благоволи да ви даде Царството. Продайте си имотите и дайте милостиня. Пригответе си кесии, които да не увехтяват, съкровище на небесата, което да се не изчерпя, където крадец не приближава и което молец не поврежда. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Да бъде кръстът ви препасан и светилниците ви запалени. И вие ще приличате на ония човеци, които очакват господаря си, кога ще се върне от сватба, за да му отворят веднага, щом дойде и почука. Блазе на ония слуги, чийто господар ги намери будни, кога си дойде. Истина ви казвам, той ще се препаше и ще ги тури да седнат, и като пристъпи, ще им служи. И ако дойде на втора стража, и на трета стража дойде и ги намери тъй, блазе на тия слуги. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше, в кой час ще дойде крадецът,
той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Бъдете прочее и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде Син Човечески. Тогава Петър му рече: Господи, за нас ли казваш тая притча или за всички? А Господ рече: Кой ли е оня верен и благоразумен домакин, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им раздава на време уречената храна? Блазена оня слуга, чийто господар, кога дойде, го намери, че постъпва тъй. Истина ви казвам, че той ще постави него над целия си имот. Ако пък оня слуга каже в сърцето си: Скоро няма да дойде господарят ми, и почне да бие слуги и слугини, да яде и да пие, и да се напива, господарят на тоя слуга ще дойде в ден, в който не очаква, и в час, който не знае, и ще го отдели и подложи на еднаква участ с неверните. А оня слуга, който е знаел волята на господаря си и не е бил готов, и не е постъпвал по волята му, ще бъде бит много. Който пък не е знаел и е направил нещо достойно за наказание, ще бъде бит малко. И от всекиго, комуто е много дадено, много и ще се иска, и комуто много е поверено, от него повече ще се изисква. Огън дойдох да туря на земята, и колко бих желал да беше вече пламнал. С кръщение трябва да се кръстя, и колко ми е мъка, докато се свърши това. Мислите, че дойдох мир да дам на земята? Не, казвам ви, а раздяла, защото от сега петима в една къща ще бъдат разделени, трима против двама и двама против трима. Баща ще бъде против син и син против баща, майка против дъщеря и дъщеря против майка. Свекърва против снаха си и снаха против свекърва си. Заговори и към народа: Кога видите облак да се дига от запад, тощ час казвате: Дъжд ще вали, тъй бива. А кога видите да духа южен вятър, казвате: Жега ще бъде и бива. Лицемерци, лицето на земята и небето умеете да разпознавате, а това време как не узнавате? А защо и сами от себе си не съдите, що е право? Кога отиваш с противника си при началството, постарай се по пътя да се освободиш от него, за да те не откара при съдията и съдията да те не предаде на мъчител, а мъчителят да те не хвърли в тъмница. Казвам ти, няма да излезеш оттам, докле не върнеш и последната стотинка. В същото време дойдоха, някои му разказаха за галилейците, на които кръвта Пилат смесил с жертвите им. Иисус им отговори и рече: Мислите ли, че тия галилейци бяха по-грешни от всички галилейци, че тъй пострадаха? Не, казвам ви, но ако се не покаете, всички тъй ще загинете. Или мислите, че ония 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, бяха по-виновни от всички живеещи в Йерусалим? Не, казвам ви, но ако се не покаете, всички тъй ще загинете. И каза тая притча: Някой си имаше в лозето си посадена смоковница и дойде да търси на нея плод, но не намери. И рече на лозаря: Ето, 3 години дохождам да търся плод на тая смоковница и не намирам, отсечи я. Защо само да изтощава земята? Но той му отговори и рече: Господарю, остави я и тая година, докато я обкопая и насипя стор, и ако даде плод, добре. Ако ли пък не, на следната година ще я отсечеш. В една от синагогите той поучаваше в събота, и ето една жена с немощен дух от 18 години. Тя беше прегърбена и не можеше никак да се изправи. Като я видя Исус, повика я и рече: Жено, освобождаваш се от недъга си. И сложи ръцете си върху нея, и тя веднага се изправи и славеше Бога. При това началникът на синагогата, негодувайки, задето Исус в събота изцери, заговори и рече на народа: 6 дена има, през които трябва да се работи. В тях дохождайте и се лекувайте, а не в съботен ден. Господ му отговори и рече: Лицемерецо, не отвързва ли всеки от вас вола си или осела си от яслите в събота и не води ли да го пои, а тая дъщеря Авраамова, която сатаната е свързал, ето вече 18 години? Не биваше ли да се освободи от тия връзки в съботен ден? И когато той говореше това, всички, които бяха против него, изпитваха срам.
а целият народ се радваше за всички славни дела, вършени от него. А той рече: на какво е подобно Царството Божие и на какво да го прилича? Прилича на синапово зърно, което човек взе и посея в градината си. Той израсна и стана голямо дърво, та небесните птици си виеха гнезда в клоните му. И пак рече: на какво да прилича Царството Божие? Прилича на квас, що го взе жена и тури в три мери брашно, докле възкисна всичкото. И минаваше през градове и села, като поучаваше и отиваше към Йерусалим. А някой му рече: Господи, малцина ли са, които се спасяват? Той им рече: подвизавайте се да влезете през тесните врата, защото, казвам ви, мнозина ще поискат да влязат и не ще смогнат. След като стопанинът на къщата стане и затвори вратата, а вие, останали отвън, почнете да хлопате на вратата и да викате: Господи, Господи, отвори ни! И когато той ви отвори и рече: не ви знае откъде сте, тогава ще почнете да казвате: ядохме и пихме пред тебе и по нашите улици ти поучаваше. И той ще рече: казвам ви, не ви знае откъде сте, махнете се от мене всички, които вършите неправда. Там ще бъде плач и скърцане с зъби, кога видите Авраама, Исаака и Якова и всички пророци в Царството Божие, а себе си изгонвани навън. И ще дойдат от изток и запад, и север, и юг, и ще насядат на трапеза в Царството Божие. И ето, има последни, които ще бъдат първи, и има първи, които ще бъдат последни. В същия ден дойдоха някои фарисеи и му казаха: излез и замини от тук, защото Ирод иска да те убие. И рече им: идете и кажете на тая лисица: ето, изгонвам бесове и изцерявам днес и утре, и на третия ден ще свърша, но аз трябва да вървя днес, утре и други ден, защото не бива пророк да загине вън от Йерусалим. Йерусалиме, Йерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе. Колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете, и не рачихте. Ето, оставя се вам думът ви пуст. И казвам ви, че няма да ме видите, докле не дойде време да кажете: благословен идещият в има Господне. Когато един съботен ден той дойде в къщата на едного от фарисейските началници да яде хляб, ония, които бяха там, го наблюдаваха. И ето, застана пред него един човек, болен от красник. И Исус продума на законниците и фарисеите и рече: позволено ли е да се лекува в събота? Те мълчаха. И като хвана болния, изцери го и отпрати. След това им рече: кой от вас, ако осел или вол му падне в кладенец, няма веднага да го извади и в съботен ден? И не можаха да му отговорят на това. А като забелязваше как поканените избираха първите места, каза им притча: кога те покани някой на сватба, не сядай на предно място, да не би някой между поканените от него да бъде по-почетен от тебе, и да не би тоя, който е поканил тебе и него, дойде и ти каже: отстъпи на тогова място. И тогава ще отидеш засрамен да заемеш последното място. Но кога бъдеш поканен, иди и седни на последното място, та тоя, който те е поканил, като дойде, да ти каже: друже, премести се погоре. Тогава ще ти бъде чест пред насядалите с тебе, защото всеки, който превъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. А и на тогова, който го бе поканил, рече: кога даваш обяд или вечеря, не кани приятелите си, нито братята си, нито роднините си, нито богати съседи, да не би да те поканят и те някога, и да получиш отплата. Но кога даваш гощавка, кани бедни, маломощни, хроми, слепи, и ще бъдеш блажен, задето те не могат да ти се отплатят, понеже ще ти бъде отплатено, кога възкръснат праведните. Като чу това, един от насядалите с него на трапезата рече му: блажен е, който ще яде хляб в Царството Божие. А той му отвърна: един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. И в часа за вечеря изпрати слугата си да каже на поканените: дойдете, понеже всичко е вече готово. И почнаха всички като сговорени да се извиняват.
Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 рала волове и отивам да ги опитам, моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. И като се върна, слугата обади това на господаря си. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро по стъгдите и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е, както заповяда, и още място има. И рече господарят на слугата: излез по друмища и плетища, и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото, казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми. Понеже мнозина са звани, а малцина – избрани. С него вървеше множество народ, а той се обърна и им рече: ако някой дохожда при мене и не намрази баща си и майка си, жена си и децата си, братята и сестрите си, та дори и самия си живот, той не може да бъде мой ученик, и който не носи кръста си, а върви след мене, не може да бъде мой ученик. Защото кой от вас, кога иска да съгради кула, не ще седне първом да пресметне разноските, дали има каквото е нужно за доизкарването й. Та кога тури основите и не може да я доизкара, да не би някак да почнат да му се смеят всички, които гледат, и да казват: тоя човек почна да строи и не можа да доизкара. Или кой цар, отивайки на война срещу друг цар, не ще седне да се посъветва първом, дали може с 10 хиляди да противостои на оногова, който иде срещу него с 20 хиляди. Инак, докато е онзи още далеч, той ще проводи при него пратеници да моли за мир, тъй, прочее, всеки от вас, който се не отрече от всичко, що има, не може да бъде мой ученик. Солта е добро нещо. Но ако солта изгуби сила, с какво ще бъде подправена? Нито за земя, нито за торе годна. Изхвърлят я навън. Който има уши да слуша, нека слуша. Приближаваха се при него всички митари и грешници да го слушат. А фарисеите и книжниците роптаеха и казваха: той приема грешници и яде с тях. Но Исус им каза тая притча: кой от вас, имайки 100 овци, като изгуби една от тях, не оставя 99 в пустинята и не тръгва подир загубената, докле я намери. А като я намери, вдига я на раменете си радостен. И като дойде дома, свиква приятели и съседи и им казва: порадвайте се с мене, защото си намерих загубената овца. Казвам ви, че тъй и на небесата повече радост ще има за един каещ се грешник, нежели за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Или коя жена, имайки 10 драхми, ако изгуби една, не запаля светило и не помита къщата и търси грижливо, докле я намери. А като я намери, свиква приятелки и съседки и казва: порадвайте се с мене, защото намерих изгубената драхма. Такава радост, казвам ви, бива пред ангелите Божии и за един каещ се грешник. И още каза: един човек имаше 2 сина, и по-младият от тях рече на баща си: татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И бащата им раздели имота. Не след много дни, младият син, като събра всичко, отида в далечна страна. И там прахоса имота си, като живееше разпътно. А след като той разпиля всичко, настана голям глад в оная страна. И той изпадна в нужда. И отиде да се пристави у едного от жителите на оная страна, а той го прати по земите си да пасе свини. И той бе петимен да напълни корема си с рошкове, що свините ядяха, но никой не му даваше. А като дойде в себе си, рече: колко наемници у баща ми имат в изобилие хляб, пък аз от глад умирам, ще стана и ще отида при баща си и ще му река: татко, съгреших против небето и пред тебе, и не съм вече достоен да се нарека твой син, направи ме като един от наемниците си. И стана, та отиде при баща си. И когато беше още далеч, видя го баща му и му домиля. И като се затече, хвърли се на шията му и го обцелува. А синът му рече:
Татко, съгреших против небето и пред Тебе, и не съм вече достоен да се нарека Твой син. А бащата рече на слугите си: изнесете най-хубавата премяна и го облечете, и дайте пръстен на ръката му и обуща на нозете. Па докарайте и заколете огоеното теле. Нека ядем и се веселим, защото тоя мой син мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. И взеха да се веселят. А по-старият му син беше на нива и на връщане, като наближи до къщи, чу песни и игри. И като повика едного от слугите, попита: що е това? Той му рече: брат, ти си дойде и баща ти заклал огоеното теле, защото го прие здрав. Той се разсърди и не искаше да влезе. А баща му излезе и го канеше. Но той отговори на баща си и рече: ето, аз толкова години ти служа и ни веднъж твоя заповед не престъпих. И мене никога дори козле не си дал, за да се повеселя с приятелите си. А като дойде тоя ти син, който прахоса имота ти с блудници, за него ти закла огоеното теле. А той му рече: чедо, ти си винаги с мене и всичко мое е твое, а трябваше да се зарадваме и развеселим за това, че тоя ти брат мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. А каза и на учениците си: един човек беше богат и имаше пристойник, за когото му бе донесено, че разпилява имота му. И като го повика, рече му: какво е това, що чувам за тебе? Дай сметка за пристойничеството си, защото не ще можеш вече да бъдеш пристойник. Тогава пристойникът си рече: що да сторя? Господарят ми отнима от мене пристойничеството. Да копая не мога. Да прося срамувам се. Сетих се, що да сторя, за да ме приемат в къщите си, когато бъда отстранен от пристойничеството. И като повика длъжниците на господаря си, всеки го по-отделно, рече на първия: колко дължиш на господаря ми? Той отговори: 100 мери масло. И рече му: вземи си разписката, седни и бърже напиши. 50. После рече други му: а ти колко дължиш? Той отговори: 100 крини пшеница. И му рече: вземи разписката си и напиши. 80. И господарят похвали неверния пристойник, задето постъпил досетливо. Защото синовете на тоя век в своя род са по-досетливи от синовете на светлината. И аз ви казвам, придобийте си приятели с неправедно богатство. Та, кога осиромашеете, те да ви приемат във вечните живелища. Верният в най-малкото е верен и в многото, а несправедливият в най-малкото е несправедлив и в многото. И тъй, ако в неправедното богатство не бяхте верни, кой ще ви повери истинското? И ако в чуждото не бяхте верни, кой ще ви даде вашето? Никой слуга не може да слугува на двама господари, защото или единия ще намрази, а другия ще обикне, или на единия ще угоди, а другия ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона. Всичко това слушаха и фарисеите, които бяха сребролюбци, и му се подсмиваха. Той им рече: вие представяте себе си за праведни пред човеците, но Бог знае вашите сърца. Защото което е високо от човеците, то е мерзост пред Бога. Законът и пророците бяха до Йоанна. От тогава се благовествува Царството Божие и всеки насиля да влезе в него. Но по-лесно е небе и земя да премине, нежели една чертица от закона да пропадне. Всеки, който напуска жена си и се жени за друга, прелюбодействува, и всеки, който се жени за напусната от мъж, прелюбодействува. Някой си човек беше богат, обличаше се в багреница и висон, и всеки ден пируваше бляскаво. Имаше тъй също един сиромах, на име Лазар, който струпав лежеше при вратата му, и петимен беше да се нахрани от трохите, що падаха от трапезата на богаташа, и псетата прихождаха, таближеха струпите му. Умря сиромахът и занесоха го ангелите в лоното Авраамово. Умря и богаташът и го погребаха. И в ада, когато беше на мъки, подигна очите си, видя Авраама отдалеч и Лазаря в лоното му. И като извика, рече: отче Аврааме, смили се над мене и прати Лазаря да намокри края на пръста си във вода и да ми разхлади езика, защото се мъча в тоя пламък. Авраам пък рече:
Чедо, спомни си, че ти получи вече доброто си приживе, а Лазар – злото. Сега пък той тук се утешава, а ти се мъчиш. Па освен това между нас и вас зее голяма пропаст. Та уния, които искат да преминат от тук при вас, да не могат, тъй също и оттам към нас да не преминават. А той рече: моля ти се тогава, отче, прати го в бащината ми къща, защото имам петима братя, та да им засвидетелствува, за да не дойдат и те в това място на мъката. Авраам му рече: имат Моисея и пророците, нека ги слушат. А той рече: не, отче Аврааме, но ако някой от мъртвите отиде при тях, ще се покаят. Тогава Авраам му рече: ако Моисея и пророците не слушат, той да възкръсне някой от мъртвите, няма да се убедят. Рече Исус на учениците си: не е възможно да не дойдат съблазни, ала горко ономува, чрез когото дохождат. За него е по-добре, ако му надянат воденичен камък на шията и го хвърлят в морето, нежели да съблазни едного от тия, малките. Бъдете внимателни към себе си. Ако съгреши против тебе брат ти, смъмри го и, ако се покае, прости му. И ако седем пъти на ден съгреши против тебе и седем пъти на ден се обърне към тебе и каже: кая се, прости му. И рекоха апостолите Господу: усили у нас вярата. А Господ рече: да имахте вяра колкото синапово зърно, щяхте да кажете на тая черница: изтръгни се и се пресъди в морето, и тя би ви послушала. Кой от вас, кога се завърне от полето негов слуга, орач или овчар, веднага ще му рече: върви, седни на трапезата. Няма ли да му рече: приготви ми да вечерям, препаши се и мишета й, докле ям и пия, а после ти ще ядеш и пиеш. Нима ще благодари той на оня слуга, задето е изпълнил заповедта? Не мисля. Та и вие, кога изпълните всичко вам заповядано, казвайте: ние сме слуги негодни, защото извършихме, що бяхме длъжни да извършим. Като отиваше за Йерусалим, той минуваше между Самария и Галилея. И когато влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалеч и с висок глас викаха: Иисусе, наставниче, помилуй ни! Когато ги видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И когато отиваха, очистиха се. А един от тях, като видя, че е изцерен, върна се, прославяйки Бога с висок глас, и падна ничком пред нозете му, като му благодареше. И той беше самарянин. Тогава Исус продума и рече: нали 10-мата се очистиха, а да са 9-те? Как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен тоя другородец? И му рече: стани, иди си, твоята вяра те спаси. А попитан от фарисеите кога ще дойде Царството Божие, отговори им: Царството Божие няма да дойде забелязано и няма да кажат: ето, тук е, или на, там е. Понеже ето, Царството Божие вътре във вас е. И каза на учениците: ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите поне един от дните на Сина Човечески и няма да видите. И ще ви кажат: ето, тук е, или на, там е. Не ходете и не дирете, понеже, както светкавица, кога блесне от единия край на небето, свети до другия край на небето, тъй ще бъде и Син Човечески в своя ден. Но по-напред той трябва много да пострада и да бъде отхвърлен от тоя род. И както беше в Ноеви дни, тъй ще бъде и в дните на Сина Човечески. Ядяха, пиеха, женеха се, мъжиха се до оня ден, в който Ной влезе в ковчега и дойде потопът, да погуби всички. Също тъй, както беше и в Лотови дни. Ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха, градяха. Но в който ден Лот излезе из Содом, от небето заваля огън и жупел и погуби всички. Тъй ще бъде и в оня ден, кога се яви Син Човечески. В оня ден, който бъде на покрива, а нещата му вкъщи, той да не слиза да ги взима, и който бъде на полето, тъй също да се не обръща назад. Спомняйте си Лотовата жена. Който поиска да спаси душата си, ще я погуби, а който я погуби, ще я оживи. Казвам ви, в нея нощ ще бъдат двама на една постелка.
Единия ще вземат, а другия ще оставят. Две жени ще мелят заедно. Едната ще вземат, а другата ще оставят. Двама ще бъдат на нива. Единия ще вземат, а другия ще оставят. На това му рекоха: „Де, Господи?“ А той им рече: „Дето бъде тялото, там ще се съберат и орлите.“ Каза им и притча за това, че трябва винаги да се молят и да не падат духом, като рече: „В един град имаше съдия, който ни от Бога се боеше, нито от човеци се срамуваше. В същия град имаше една вдовица, и тя дохождаше при него и казваше: „Защити ме от противника ми.“ Но той дълго време не рачи. А сетне рече си сам: „Макар и от Бога да се не боя и от човеци да се не срамувам, но понеже тая вдовица ми не дава мира, ще я защитя, та да не дохожда вече да ми додява.“ И рече Господ: „Чуйте, що казва неправедният съдия. Та Бог ли няма да защити избраниците си, които викат към Него денем и нощем, макар и да забавя да ги защити? Казвам ви, ще ги защити наскоро. Но Син човечески, кога дойде, ще намери ли вяра на земята?“ Също и на ония, които бяха убедени в себе си, че са праведни и презираха другите, каза следната притча. Двама човека влязоха в храма да се помолят. Единият фарисейн, а другият митар. Фарисейнът, като застана, молеше се в себе си тъй: „Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци или като тоя митар. Постя два пъти в седмица, давам десятък от всичко, що придобивам.“ А митарят, като стоеше надалеч, не смееше дори да подигне очи към небето, но удряше се в гърди и казваше: „Боже, бъди милостив към мене, грешника.“ Казвам ви, че той е отидел дома си оправдан повече, отколкото оня, понеже всеки, който превъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. Донасяха при него и младенци, за да се докосне до тях, а учениците, като видяха това, забраниха им. Но Исус, като повика младенците, рече: „Оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, няма да влезе в него.“ И някой си началник го попита: „Учителю благи, какво да сторя, за да наследя живот вечен?“ А Исус му рече: „Защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не прелюбодействувай, не убивай, не кради, не лъжесвидетелствувай, почитай баща си и майка си.“ А той рече: „Всичко това съм опазил от младини.“ Като чу това, Иисус му каза: „Още едно ти недостига. Всичко, що имаш, продай и раздай на сирома си, и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене.“ А той, като чу това, натъжи се, защото беше твърде богат. Като видя, че той се натъжи, Иисус рече: „Колко мъчно ще влязат в Царството Божие ония, които имат богатство. Защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие.“ Които чуха това, рекоха: „А кой може да се спаси?“ Но той рече: „Невъзможното за човеците е възможно за Бога.“ Петър пък каза: „Ето, ние оставихме всичко и те последвахме.“ Той им рече: „Истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къща, или родители, или братя, или сестри, или жена, или деца, заради Царството Божие, и да не е получил много повече в сегашно време, па и в идещия век живот вечен.“ И като взе със себе си 12-те, рече им: „Ето, възлизаме за Йерусалим, и ще се извърши на Сина човечески всичко, писано чрез пророците, понеже ще го предадат на езичниците и ще се поругаят над него. Ще го оскърбят и оплюят, ще го бичуват и убият, и на третия ден ще възкръсне.“ Но те нищо от това не разумяха. Тия думи за тях бяха потайни и те не разбираха казаното. А когато той се приближаваше до Ерихон, един слепец седеше край пътя и просеше, и като чу да минава край него народ, попита: „Какво е това?“ Обадиха му, че Исус назоре и минава. Тогава той завика и каза: „Исусе, Сине Давидов, помилуй ме.“ Тия, които вървяха напред, смъмраха го, за да мълчи,
но той още по-високо викаше: «Сине Давидов, помилуй ме!» И Исус се спря и заповяда да му го доведат. И когато оня се приближи до него, попита го: «Какво искаш да ти сторя?» Той рече: «Господи, да прогледам!» И Исус му рече: «Прогледай, твоята вяра те спаси!» И той веднага прогледа и тръгна след него, славейки Бога. И целият народ, като видя това, въздаде Богу хвала. След това Иисус влезе в Ерихон и минаваше през него. И ето някой си, на име Закхей, който беше началник на митарите и богат човек, искаше да види Иисуса, кой е той, ала не можеше от народа, защото беше малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Иисус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: «Закхее, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти». И той бързо слезе и го прие с радост. И всички, като видяха това, зароптаха и казваха: «Отби се при грешен човек». А Закхей застана и рече Господу: «Ето, половината от имота си, Господи, давам на сирома си. И ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно». Тогава Исус рече за него: «Днес стана спасение на тоя дом, защото и този е син на Авраама, понеже син човечески дойде да подири и да спаси погиналото». А когато те слушаха това, прибави една притча. Понеже той беше близо до Йерусалим, и те мислеха, че този час ще се открие Царството Божие. И рече: «Някой си благороден човек заминаваше за далечна страна, да получи за себе си царство и да се върне. И като повика 10 свои слуги, даде им 10 мини и им рече: „Търгувайте, докле се завърна“. Но гражданите му го мразеха и изпратиха след него пратеници, като казаха: „Не искаме той да царува над нас“. И когато се той завърна, след като прие царството, каза да му повикат ония слуги, на които бе дал парите, за да узнае кой какво е припечелил. Дойде първият и рече: „Господарю, твоята мина припечели 10 мини“. И му рече: „Хубаво, добри рабе. Задето ти беше верен в твърде малко, бъди властник на 10 града“. Дойде вторият и рече: „Господарю, твоята мина принесе 5 мини“. Рече и на тогова: „И ти бъде над 5 града“. Дойде и друг и рече: „Господарю, ето твоята мина, която пазех в кърпа, понеже се боях от тебе, защото ти си жесток човек. Взимаш, което не си турил, и женеш, което не си посеял“. Господарят му рече: „С твоите уста ще те съдя, лукави рабе. Ти знаеше, че съм жесток човек, взимам, което не съм турил, и жена, което не съм посеял. Тогава защо не даде парите ми в банката, та аз, като дойда, да ги получа с лихва“. И рече на присъстващите: „Вземете от него мината и я дайте на тогова, който има 10 мини“. Точка. Защото, казвам ви, всеки му, който има, ще се даде, а от оногова, който няма, ще се отнеме и това, що има. А ония мои врагове, които не искаха да царувам над тях, доведете тук и посечете пред мен“. Като каза това, той тръгна по-нататък, възлизайки за Йерусалим. И когато наближи до Витфагия и Витания, до планината, наречена Елеонска, изпрати двама свои ученици. И им рече: „Идете в отсрещното село. Като влезете в него, ще намерите едно вързано осле, което никой човек никога не е възсядал. Отвържете го и докарайте. И ако някой ви попита: „Защо го отвързвате?“ кажете му тъй: „То е потребно Господу“. Изпратените отидоха и намериха, както им бе рекал. А когато отвързваха ослето, стопаните му им рекоха: „Защо отвързвате ослето?“ Те отговориха: „То е потребно Господу“. И го докараха при Исуса, и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исуса, и когато минаваше той, постилаха дрехите си по пътя. А когато наближаваше вече да превали Елеонската планина, цялото множество ученици, възрадвани, почнаха велегласно да славят Бога за всички чудеса, каквито бяха видели, като казваха: „Благословен царят, който иде в име Господне! Мир на небето и слава във висините“. И някои фарисеи измежду народа му рекоха: „Учителю,
запрети на учениците си. Но той им отговори и рече: казвам ви, че, ако тия млъкнат, камъните ще завикат. И когато се приближи и видя града, заплака за него и рече: да беше и ти узнал поне в този твой ден, какво служи за твой мир. Но сега това е скрито от очите ти, понеже ще настанат за тебе дни, и враговете ти ще те обиколят с окопи, и ще те окръжат, и ще те стеснят отвред, и ще съсипят тебе и децата ти в тебе, и няма да оставят в тебе камък на камък, понеже ти не узна времето, когато беше посетен. И като влезе в храма, почна да пъди ония, които продаваха и купуваха в него, и им казваше: писано е, домът ми е дом за молитва, а вие го направихте разбойнишки въртеп. И поучаваше всеки ден в храма. А първосвещениците и книжниците и народните старей търсеха да го убият, и не намираха какво да му сторят, защото целият народ му беше привързан и го слушаше. В един от ония дни, когато той поучаваше народа в храма и благовестеше, застанаха първосвещениците и книжниците със стареите и му рекоха: кажи ни, с каква власт вършиш това, или кой ти е дал тая власт? Той им отговори и рече: ще ви попитам и аз една дума, и ми кажете, кръщението Ионово от небето ли беше, или от човеците? А те, размишлявайки помежду си, казваха: ако речем от небето, ще каже, а защо му не повярвахте? Ако ли речем от човеците, целият народ ще ни избие с камъни, понеже е уверен, че Йоан бе пророк. И отговориха: не знаем откъде беше. И Исус им рече: и аз ви не казвам с каква власт върша това. И почна да говори към народа тая притча. Един човек насъди лозе и го даде на лозари и си отиде за дълго време. И на времето си изпрати при лозарите един слуга, за да му дадат от плодовете на лозето. Но лозарите, като го набиха, отпратиха го празен. Изпрати и друг слуга, но те и него, като набиха и унизиха, отпратиха празен. Изпрати и трети, но те и него изпонараниха и изпъдиха. Тогава господарят на лозето рече: какво да сторя? Ще изпратя моя обичан син. Може би, като го видят, ще се засрамят. Но лозарите, като го видяха, размишляваха помежду си, казвайки: този е наследникът, хайде да го убием, за да стане наследството му наше. И като го изведоха вън от лозето, убиха го. Какво прочее ще им направи господарят на лозето? Ще дойде и ще погуби тия лозари и ще даде лозето на други. А ония, като чуха това, рекоха: дано не бъде. Но той, като ги погледна, рече: тогава що значи писаното? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Всеки, който падне върху тоя камък, ще се разбие, а върху когото падне, ще го смаже. И в тоя час първосвещениците и книжниците поискаха да турят ръка на него, понеже разбраха, че той за тях каза тая притча, ала се побояха от народа. И като го следяха, изпратиха съгледвачи, които, преструвайки се за праведни, да го ловят в някоя дума, та да го предадат на началството и властта управителева. И го запитаха, думайки: учителю, знаем, че право говориш и учиш, и не гледаш на лице, но истински получаваш на път Божий. Позволено ли е нам да даваме данък кесарю или не? А той, като разбра лукавството им, рече им: що ме изкушавате? Покажете ми един динари, чий образ и надпис има? Те отговориха на кесаря. Той им рече: отдайте прочее кесаревото кесарю, а Божието Богу. И не можаха да го уловят с дума пред народа. Почудиха се на отговора му и млъкнаха. Тогава дойдоха някои от садокеите, които твърдят, че няма възкресение, и го попитаха, казвайки: учителю, Моисей ни е написал, ако някой женен умре бездетен, неговият брат да вземе жена му и да въздигне потомство на брата си. Имаше прочее седем братя и първият, след като взе жена, умря бездетен. Тая жена взе вторият, и той умря бездетен, взе я третият, тъй също и всички седмина, и умряха, без да оставят деца. След всички умря и жената. И тъй, при възкресението кому от тях ще бъде тя жена, понеже
и седмината имаха за жена. Иисус им отговори и рече, чедата на тоя свят се женят и се мъжат. Но ония, които се сподобиха да получат оня свят и възкресението от мъртвите, нито се женят, нито се мъжат, и да умрат вече не могат, понеже са равни на ангели и, бидейки синове на възкресението, са синове Божии. А че мъртвите ще възкръснат, и Моисей го каза при капината, когато нарече Господа Бог Авраамов, и Бог Исааков, и Бог Яковов. Но той не е Бог на мъртви, а на живи, защото у него всички са живи. На това някои от книжниците рекоха: Учителю, добре каза. И не смееха вече да го питат за нищо. А той им рече: Как казват, че Христос е син Давидов? А сам Давид казва в книгата на Псалмите, рече Господ Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове подножие на нозете ти. И тъй Давид го нарича Господ. Как тогава той му е син? И когато целият народ слушаше, той каза на учениците си: Пазете се от книжниците, които обичат да ходят пременени и обичат поздрави по тържищата, предни седалища в синагогите и първи места по гощавките, които изпояждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят. Те ще получат по-тежка присъда. А като подигна очи, той видя богатите, които пускаха своите приноси в съкровищницата. Видя също и една бедна вдовица, която пускаше там две лепти, и рече: Истина ви казвам, тая бедна вдовица пусна повече от всички, защото всички тия от излишека си пуснаха приноси за Бога, а тя от немотията си пусна цялата си прехрана. Що имаше? И когато някои говореха за храма, че е украсен с хубави камъни и приноси, той рече: Ще дойдат дни, когато от това, що виждате тук, няма да остане камък на камък, който да не бъде сринат. И го попитаха, думайки: Учителю, а кога ще бъде това и какъв ще е белегът, когато ще стане това? А той рече: Пазете се да се не прелъстите, защото мнозина ще дойдат в мое име, говорейки, че съм аз и че времето приближи. Не ходете прочее, подире им. А кога чуете за войни и бъркотии, да се не оплашите, понеже трябва това да стане първом. Ала не веднага ще бъде краят. Тогава им рече: Ще въстане народ против народ и царство против царство. На места ще има големи трусове и глад и мор, ще има и страхотии и големи поличби от небето. А преди всичко това ще турят ръце на вас и ще ви изгонят, като ви предават в синагоги и в тъмници и ви водят пред царе и управници заради моето име. А това ще бъде вам за свидетелство. И тъй, турете си на сърце да не обмисляте отрано, що да отговаряте, понеже аз ще ви дам уста и премъдрост, на която не ще могат противоречи, нито противостоя всички ваши противници. Ще бъдете предадените и също и от родители, и от братя, и от роднини, и приятели, и някои от вас ще умъртвят. И ще бъдете мразени от всички заради моето име, но и косъм от главата ви няма да загине. С търпението си спасявайте душите си. А кога видите Йерусалим обсаден от войски, тогава знайте, че е наближило запустяването му, тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат в планините, и които са в града, да излязат из него, а които са в околностите, да не влизат в него, защото тия дни са на отмъщение, за да се изпълни всичко писано. А горко на непразните и на кърмачките през ония дни, защото голяма неволя ще бъде на земята и гняв върху тоя народ. И ще паднат под острието на меча, и ще бъдат откарани в плен по всички народи. А Йерусалим ще бъде тъпкан от езичници. Докле се свършат времената на езичниците? И ще бъдат поличби по слънцето и месечината, и по звездите, а по земята тъга у народите от недоумение и от морския шум и вълнение. Тогава човеците ще примират от страх и от очакване онова, което има да връхлети върху вселената. Понеже и силите небесни ще се разклатят, и тогава ще видят Сина човечески да иде на облаци, с сила и слава голяма. А когато почне това да се сбъдва, изправете се тогава и подигнете главите си, защото се приближава избавлението ви. И каза им притча: Погледнете смоковницата и всички дървета.
кога вече покарат, и вие виждате това, сами знаете, че е вече близо лято. Тъй, и кога видите това да се сбъдва, знайте, че е близо Царството Божие. Истина ви казвам, няма да премине тоя род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. Прочее, внимавайте над себе си, да не би сърцата ви да бъдат отекчавани с преядане, пиянство и житейски грижи, и да ви застигне оня ден внезапно, защото той ще настъпи като примка върху всички живеещи по цялото земно лице. И тъй, бъдете будни във всяко време и се молете, за да можете избягна всичко онова, което има да стане, и да се изправите пред Сина Човечески. Денем той поучаваше в храма, а нощите, като излизаше, прекарваше на планината, наречена Елеонска. И целият народ подраняваше при него в храма да го слуша. Наближаваше празник безквасници, наречен Пасха. А първосвещениците и книжниците диреха, като как да го погубят, защото се бояха от народа. И влезе Сатаната в Юда, наричан Искариот, един от числото на 12-те. И той отиде и се наговори с първосвещениците и воеводите, как да им го предаде. Те се зарадваха и се споразумяха да му дадат пари. И той обеща и търсеше сгодно време да им го предаде не пред народа. И настана денят безквасници, когато трябваше да се заколи пасхалното агне, и прати Исус Петра и Йоанна, като им рече: «Идете, пригответе ни пасха, за да ядем». А те му рекоха: «Да искаш да приготвим?» Той им отговори: «Ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, дето влезе, и кажете на стопанина на къщата: „Учителят ти казва, да е стаята, в която да ям пасхата с учениците си, и той ще ви покаже горница голяма послана. Там пригответе“. Като отидоха, намериха, както им бе казал, и приготвиха пасхата. И когато настана часът, той седна на трапезата и 12-те апостоли с него, и им рече: „От сърце пожелах да ям с вас тая пасха, преди да пострадам, понеже, казвам ви, няма вече да я ям, докле тя се не извърши в Царството Божие“. И като взе чашата и благодари, рече: „Вземете я и разделете помежду си, защото, казвам ви, няма да пия от лозовия плод, докле не дойде Царството Божие“. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки: „Това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен“. Също взе и чашата след вечеря, като рече: „Тая чаша е новият завет с моята кръв, която за вас се пролива. Но ето, ръката на тогова, който ме предава, е с мене на трапезата. Прочее, Син Човечески отива, според както е определено. Но горко на оня човек, чрез когото се предава“. И те почнаха да се питат помежду си, кой ли ще е от тях оня, който ще направи това. А имаше и препирня помежду им, кой от тях да се смята за по-голям. А той им рече: „Царете на езичниците господаруват над тях, а ония, които ги владеят, благодетели се наричат. А вие не дейте тъй, но по-големият между вас да бъде като по-малкия, и който началствува, да бъде като оня, който слугува. Защото кой е по-голям? Който седи на трапезата ли, или който слугува? Не е ли оня, който седи? Пък аз съм среди вас като прислужник. Но вие сте, които устояхте с мене в моите напасти, и аз ви завещавам, както ми завеща моят Отец, царство, за да ядете и пиете на трапезата ми в моето царство, и да седнете на престоли да съдите 12-те колена Израилеви“. И рече Господ: „Симоне, Симоне, ето Сатаната поиска да ви сее като пшеница. Но аз се молих за тебе, да не оскъдне вярата ти. И ти някога, кога се обърнеш, утвърди братята си“. Той му отговори: „Господи, готов съм да отида с тебе и в тъмница, и на смърт“. Но той рече: „Казвам ти, Петре, не ще пропее днес петел, преди ти три пъти да се отречеш, че ме познаваш“. И рече им: „Когато ви пратих без кесия и без торба и без обуща, останахте ли лишени от нещо?“ Те отговориха: „От нищо“. Тогава им рече: „Но сега, който има кесия, нека я вземе, тъй също и торба.
а който няма, нека продаде дрехата си и да купи нож. Защото, казвам ви, върху мене трябва да се изпълни и това писано. И към беззаконници бе причислен. Понеже това, що се отнася до мене, се привършва. Те рекоха: Господи, ето тук има два ножа. Той им отвърна: достатъчни са. И като излезе, тръгна, както обикновено, за Елеонската планина. След него тръгнаха и учениците му. А като дойде на мястото, рече им: молете се да не паднете в изкушение. И той се отдали от тях до един хвърлей камък, па преклони колене и се молеше, като казваше: Отче, да щеше да отклониш от мене тая чаша, но нека бъде не моята воля, а твоята. И яви му се ангел от небето и го подкрепяше. И понеже се намираше във вътрешна борба, молеше се поусърдно, а потамо беше като кървави капки, падащи на земята. Като стана от молитва, дойде при учениците и ги намери заспали от тъга. И рече им: защо спите, станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Докле още говореше той, ето тълпа. А пред нея вървеше един от 12-те, наричан Юда, който се приближи до Исуса, за да го целуне. Понеже такъв знак им бе дал, когато целуна, той е. А Исус му рече: Юдо, с целуване ли предаваш си на човечески? Тия, които бяха с него, като видяха какво ще стане, рекоха му: Господи, да ударим ли с нож? И един от тях удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Отговори Исус и рече: оставете, спрете се. И като се допря до ухото му, изцери го. А на първосвещениците и началниците на храма и на стареите, които бяха надошли против него, Иисус рече: като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден бивах с вас в храма и не дигнахте ръка срещу мене, но сега е ваше времето и властта на мрака. Като го хванаха, поведоха и заведоха го в дома на първосвещеника. А Петър следваше отдалеч. Когато накладоха огън сред двора и седнаха наедно, седеше и Петър между тях. Една слугиня, като го видя седнал срещу светлината, взря се в него и рече, и той беше с него. Но той се отрече от него, като каза: жено, не го познавам. След малко друг един, като го видя, рече, и ти си от тях. Но Петър отвърна: човече, не съм. А като се мина около час време, друг някой взе да твърди, като казваше: наистина, и той с него беше, защото е галилеец. Но Петър рече: човече, не зная какво говориш. И веднага, докле още говореше той, петелът пропя. Тогава Господ, като се обърна, погледна Петра, и Петър си спомни думите на Господа, както му бе казал: преди още петел да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, горко плака. Човеците, които държаха Исуса, ругаеха го и го биеха. И като го забулиха, удряха го по лицето и го питаха, проречи, кой те удари, и много други хули казваха против него. А щом се съмна, събраха се стареите народни, първосвещениците и книжниците, и го въведоха в Синедриона си. И казваха: ако си ти Христос, кажи ни. Той им отговори: ако ви кажа, няма да повярвате. Ако ви пък и попитам, няма да ми отговорите, нито да ме пуснете. От сега Син човечески ще седне отдясно на Божията сила. И всички рекоха: и тъй, ти ли си Син Божий? Той им отговори: вие казвате, че съм аз. А те рекоха: какво свидетелство ни трябва още? Ние сами чухме от устата му. И дигна се цялото множество и го поведоха към Пилата и почнаха да го обвиняват, говорейки: намерихме тогова, че развратява народа ни и забранява да се дава кесарю данък, като казва за себе си, че бил Христос цар. А Пилат го попита и каза: ти ли си царят на юдеите? А той отговори и му рече: ти казваш. Пилат рече на първосвещениците и на народа: аз не намирам никаква вина от огова човека. Но те настояваха да казват, че той бунтува народа, като поучава по цяла Юдея, начевайки от Галилея до тук. Пилат,
като чу за Галилея, попита: «Нима човекът е галилеец?» И като узна, че той е подвластен на Ирода, изпрати го при Ирода, който през тия дни беше тъй също в Йерусалим. А Ирод, като видя Исуса, много се зарадва, понеже отдавна желаеше да го види, тъй като беше слушал много за него и се надяваше да види някое чудо да стане от него, и му задаваше много въпроси, но той нищо му не отговаряше. А първосвещениците и книжниците стояха и силно го обвиняваха. Но Ирод с войниците си, като го унизи и подигра, облече го в светла дреха и го изпрати назад при Пилата. И него ден Пилат и Ирод станаха приятели помежду си, понеже по-рано враждуваха един против други. А Пилат, като повика първосвещениците, началниците и народа, каза им: «Доведохте ми тоя човек като развратител на народа. А ето, аз изследвах пред вас и не намерих от огози човека никаква вина от онова, в каквото го обвинявате. Но нито Ирод намери, понеже го пратих и при него. И ето, нищо достойно за смърт той не е извършил. И тъй, след като го накажа, ще го пусна. А той трябваше за празника да им пуска един затворник. Но целият народ закрещя: „Премахни тогова, а пусни ни Вара!“ Ва, а Вара, Ва беше хвърлен в тъмница за извършен в града бунт и убийство. Пилат отново издигна глас, като желаеше да пусне Исуса. Но те крещяха: „Разпни го, разпни!“ Той трети път им рече: „Та какво зло е сторил той? Аз не намерих в него нищо да заслужава смърт, затова след като го накажа, ще го пусна.“ Но те настояваха с голям вик да изискват да бъде разпнат, и викът техен и тоя на първосвещениците надделя. И Пилат реши да бъде, според както искат те, и пусна им хвърления в тъмницата за бунт и убийство, когато искаха. А Исуса предаде на волята им. И когато го поведоха, уловиха някого си Симона Киринеец, който идеше от Нива, и сложиха върху му кръста, за да го носи след Исуса, и след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха и ридаеха за него. А Исус, като се обърна към тях, рече: „Дъщери Йерусалимски, не плачете за мене, а плачете за себе си и за чедата си. Понеже, ето, наближават дни, когато ще се каже: „Блазена неплодни, и на отроби не родили, и на гърди не кърмили. Тогава ще почнат да казват на планините: „Паднете върху ни“, и на хълмовете: „Затрупайте ни“. Защото ако това правят с зеленото дърво, какво ще бъде с сухото?“ Водеха и двама злодейци, за да бъдат погубени с него. И когато отидоха на мястото, наречено Лобно, там разпнаха него и злодейците, единия от дясно, а другия от ляво. А Исус говореше: „Отче, прости им, понеже не знаят, що правят.“ И като деляха дрехите му, хвърлиха жребии. А народът стоеше и гледаше. Подгавряха се заедно с народа и началниците, казвайки: „Други спаси, нека спаси и себе си, ако този е Христос, избраникът Божий.“ Също и войниците се подиграваха с него, като се приближаваха и му поднасяха оцет и казваха: „Ако си ти юдейският цар, спаси се сам.“ И над него имаше надпис, написан на гръцки, латински и еврейски: „Този е царят иудейски.“ Един от увисналите на кръста злодейци го хулеше и казваше: „Ако си ти Христос, спаси себе си и нас.“ А другият, като заговори, мъмреше тогова и казваше: „Тъй от Бога ли се не боиш ти, когато и сам си осъден на същото? А ние сме осъдени справедливо, защото получаваме заслуженото според делата си. Но тоя нищо лошо не е сторил.“ И казваше на Исуса: „Спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството си.“ И отговори му Исус: „Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мене в рая.“ Беше вече около шестия час и настана мрак по цялата земя до деветия час, и потъмня слънцето, и храмовата завеса се раздра през средата. Иисус, като извика с висок глас, рече: „Отче, в Твоите ръце предавам духа си.“ И това като каза, издъхна. А стотникът, като видя станалото, прослави Бога и рече: „Наистина, тоя човек е бил праведник.“ И целият народ,
който се бе събрал на това зрелище, като видя станалото, връщаше се, удряйки се в гърди, а стояха надалеч и гледаха това всичките му познайници и жените, които вървяха подире му от Галилея. И ето някой си, на име Йосиф, съветник, човек добър и справедлив. Той не бе се съгласил с решението и деянията им. И с Ариматея, юдейски град, който очакваше тъй също царството Божие, дойде при Пилата и измоли тялото Исусово, и като го сне, обви в плащаница и го положи в гроб, изсечен в скала, дето никой не бе още полаган. Тоя ден беше петък и настъпваше вече събота. Вървяха подира и жените, които бяха дошли с Исуса от Галилея, и видяха гроба и как бе положено тялото му. И като се върнаха, приготвиха благовоние и миро, а в събота си починаха според заповедта. А в първия ден на седмицата, много рано, носейки приготвените благовония, те дойдоха при гроба, а заедно с тях и някои други, ала намериха камъка, отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И докле недоумяваха за това, ето, изправиха се пред тях двама мъже в бляскави дрехи. И както бяха оплашени и навели лице към земята, мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Припомнете си, какво ви бе казал, когато беше още в Галилея, говорейки, че Син човечески трябва да бъде предаден в ръце на човеци грешници и да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. Изпомниха си думите му. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Магдалина Мария и Йоанна и Мария, майка на Якова, и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи им се показаха празни и не им повярваха. Но Петър стана, затече се към гроба и, като се наведе, видя вътре само повивките и се върна, чудейки се сам в себе си за станалото. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, което беше на 60 стадии, далеч от Йерусалим, и разговаряха се помежду си за всичко онова, що се бе случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но очите им се премрежиха, за да го не познаят. А той им рече: какви са тия думи, които, вървешком, разменяте помежду си и защо сте тъжни? Единият от тях, на име Клеопа, му отговори и рече: ти ли си само странник в Йерусалим и не си узнал това, което е в него станало през тия дни? И попита ги: кое? Те му отговориха, което стана с Исуса Назареца, който беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и целия народ. Как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. А ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля. Но при всичко това днес е вече трети ден, откак стана това, па и някои жени от нашите ни слисаха. Те ходили рано на гроба и не намерили тялото му, и като дойдоха, разправяха, че им се явили и ангели, които казвали, че той е жив, и някои от нашите отидоха на гроба и намерили тъй, както и жените казаха, ала него не видели. Тогава той им рече: о, несмислени и мудни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците! Нали тъй трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начена от Моисея и от всички пророци, обясняваше им казаното за него в цялото писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха, а той показваше вид, че иска да върви по-нататък. Но те го задържаха, като казваха: остани с нас, понеже е привечер и денят се превали. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те си казаха един други му: не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанието? И в същия час станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и ония, които бяха с тях, да казват,
че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказваха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: «Мир вам!» Те, смутени и изплашени, помислиха, че виждат дух. Но той им рече: «Защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и нозете ми. Аз съм същият. Попипайте ме и вижте, понеже духът няма плът и кости, както виждате мене, че имам». И като рече това, показа им ръцете и нозете. А понеже те от радост още не вярваха и се чудеха, той им рече: «Имате ли тук нещо за ядене?» Те му дадоха късче печена риба и вощен мед. И като взе, яде пред тях. И рече им: «Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, писано за мене в закона Моисеев и у пророците и в псалмите». Тогава им отвори ума, за да разбират писанията, и им рече: «Тъй е писано, и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и да бъде проповядвано в Негово име покаяние и прощение на греховете у всички народи, начевайки от Йерусалим. А вие сте свидетели за това. И аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас, а вие стойте в град Йерусалим, докле се облечете в сила отгоре». И ги изведе вън до Витания и, като дигна ръцете си, благослови ги. И както ги благославяше, отдали се от тях и се възнасяше на небето. Те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. И бяха винаги в храма, като славяха и благославяха Бога. Амин. Една мина, един фунт сребро. От Йоанна, Свето Евангелие. В начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. То беше в начало у Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот, и животът беше светлината на човеците. И светлината в мрака свети, и мракът я не обзе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, та всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. В света беше, и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде у своите си, и своите го не приеха. А на всички ония, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата Му, слава като на единороден от Отца. Йоан свидетелстваше за Него и викаше, думайки: «Тоя беше, за когото казах. Идещият след мене ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. И от неговата пълнота всички ние приехме и благодат въз благодат. Защото законът бе даден чрез Моисея, а благодата и истината произлезе чрез Исуса Христа. Бога никой никога не е видял. Единородният син, който е в недрата на Отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоанна, когато юдеите проводиха от Йерусалим свещеници и левити да го попитат: „Кой си ти?“ Той изповяда и не се отрече. Той изповяда: „Не съм аз Христос“. И попитаха го: „А що си? Илия ли си ти?“ Рече: „Не съм“. „Пророкът ли си ти?“ И отговори: „Не“. Тогава му рекоха: „Кой си, за да дадем отговор на ония, които са ни пратили? Какво казваш за себе си?“ Той рече: „Аз съм глас на викащия в пустинята. Оправете пътя, Господен, както е казал пророк Исаия“. А пратените бяха измежду фарисеите, те го попитаха и му рекоха: „Защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, нито пророкът?“ Йоан им отговори и рече: „Аз кръщавам с вода, но посред вас стои един, когото вие не познавате. Той е идещият след мене, който ме изпревари и комуто аз не съм достоен да развържа ремъка на обущата му“. Това стана във Витавара, отвъд Йордан,
дето Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Исуса, че отива към него и казва: «Ето Агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Този е, за когото аз казах: след мене иде мъж, който ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах. Но, за да стане той яв на Израиля, за това дойдох да кръщавам с вода». И свидетелстваше Йоан, казвайки: «Видях духа да слиза от небето като гълъб и остана върху него. Аз го не познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече: над когото видиш да слиза духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетелствувах, че този е Син Божий». На другия ден пак стоеше Йоан и двама от учениците му. И като се вгледа в Исуса, който вървеше, рече: «Ето Агнецът Божий». Като чуха от него тия думи, двамата ученици отидоха подир Исуса. А Исус, като се обърна и ги видя, че идат подире му, казва им: «Какво търсите?» Те му отговориха: «Рави, де живееш?» Казва им: «Дойдете и вижте». Те отидоха и видяха де живее и престояха оня ден при него. Часът беше около десетия. Един от двамата, които бяха чули за Исуса от Йоана и бяха тръгнали след него, беше Андрей, брат на Симона Петра. Той пръв намира брата си Симона и му казва: «Намерихме Месия», и заведе го при Исуса. А Исус, като се вгледа в него, рече: «Ти си Симон, син Ионин, ти ще се наречеш Кифа». На другия ден Исус поиска да отиде в Галилея и намира Филипа и му казва: «Върви след мене». А Филип беше от Витсаида, от града Андреев и Петров. Филип намира Натанаила и му казва: «Намерихме Исуса, сина Йосифов от Назарет, за когото писа Моисей в закона и говориха пророците». А Натанаил му рече: «От Назарет може ли да излезе нещо добро?» Филип му казва: «Дойди и виж». Иисус видя Натанаила да отива към него и казва: «Ето истински израилтянин, у когото няма лукавство». Натанаил му казва: «Отде ме познаваш?» Иисус отговори и му рече: «Преди Филип да те повика, когато ти беше под смоковницата, видях те». Натанаил му отговори: «Рави, ти си Син Божий, ти си Царят Израилев». Иисус му отговори и рече: «Ти вярваш, понеже ти казах: видях те под смоковницата, по-големи неща от това ще видиш». И казва му: «Истина, истина ви говоря, от сега ще виждате небето отворено и ангелите Божии да възлизат и слизат над Сина Човечески». На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исусу майка му: «Вино нямат». Иисус и казва: «Какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ми». Майка му рече на служителите: «Каквото ви каже, сторете». Имаше там 6 каменни делви, поставени за миене по юдейски обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Иисус им казва: «Напълнете делвите с вода». И напълниха ги догоре. Тогава им казва: «Налейте сега и занесете на стария сват». И занесоха. А когато старият сват кусна от водата, що се бе превърнала на вино, той повика младоженеца и му каза: «Всеки човек слага първом доброто вино и когато се понапият, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино досега». Така Исус тури начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в него. След това слезе в Капернаум сам той и майка му, и братята му, и учениците му, и там престояха не много дни. Приближаваше Пасха юдейска и Исус възлезе в Йерусалим и намери в храма продавачи на волове, овци и гълъби и менячи на пари седнали. И като направи бич от върви, изпъди из храма всички, също и овците и воловете, и парите на менячите разсипа, а масите им прекатури. И на гълъбопродавците рече: «Вземете това от тук и дома на отца ми не правете дом за търговия». Тогава учениците му си спомниха, че е писано: «Ревността за твоя дом ме изяде».
А юдеите отговориха и му рекоха: «С каква личба ще ни докажеш, че имаш власт тъй да постъпваш?» Исус им отговори и рече: «Разрушете тоя храм и в три дни ще го въздигна». А юдеите рекоха: «Тоя храм е граден 46 години, та ти ли в три дни ще го въздигнеш?» Той обаче говореше за храма на тялото си. А когато възкръсна от мъртвите, учениците му си спомниха, че той бе говорил това, и повярваха на писанието и на думата, що бе казал Исус. И когато беше в Йерусалим на празник Пасха, мнозина, като гледаха чудесата, които той правеше, повярваха в неговото име. Но сам Исус не им се доверяваше, защото познаваше всички и нямаше нужда някой да засвидетелствува за човека, понеже сам знаеше, що има в човека. Измежду фарисеите имаше един човек, на име Никодим, началник юдейски. Той дойде при Исуса нощем и му рече: «Рави, знаем, че си учител, дошъл от Бога, защото никой не може да прави тия чудеса, които ти правиш, ако не бъде с него Бог». Исус му отговори и рече: «Истина, истина ти казвам, ако някой се не роди свише, не може да види Царството Божие». Никодим му казва: «Как може човек, бидейки стар, да се роди? Нима може втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди?» Исус отговори: «Истина, истина ти казвам, ако някой се не роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Недей се чуди, задето ти казах. Вие трябва да се родите свише. Вятърът духа, дето иска и гласа му чуваш, но не знаеш отде иде и на къде отива. Тъй бива с всекиго роден от духа». Никодим му отговори и рече: «Как може да бъде това?» Иисус му отговори и рече: «Ти си учител Израилев, та това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам, ние говорим за това, що знаем, и свидетелстваме за онова, що сме видели, а нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работа ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възлязал на небето, освен слезлия от небето Син Човечески, който пребъдва на небето. И както Моисей издигна змията в пустинята, тъй трябва да се издигне Син Човечески, та всякой, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде Своя единороден Син, та всякой, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи Сина Си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него, не бива съден, а който не вярва, е вече осъден, задето не е повярвал в името на Единородния Син Божий. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлина, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в земята юдейска и там живееше с тях и кръщаваше. А Йоан тъй също кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много води. И отиваха там и се кръщаваха, защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоановите ученици и някои юдеи възникна препирня за очищението. И дойдоха при Йоана и му рекоха: «Рави, оня, който беше с тебе отвъд Йордан и за когото ти свидетелствува, ето, той кръщава и всички отиват при него». Йоан отговори и рече: «Не може човек да приеме нищо, ако му не бъде дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, но съм пратен пред Него. Който има невеста, младоженец е. А приятелят на младоженеца, който стои и го слуша, радва се твърде много на гласа на младоженеца. Тая ми радост, прочее, си изпълни. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Който иде отгоре, той е над всички, а който е от земята, земен е и като земен говори. Който иде от небето, той е над всички. И каквото е той видял и чул,
за него и свидетелствува. И никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Защото той, когото Бог е пратил, говори Божии слова, понеже Бог не с мярка му дава духа. Отец люби сина и всичко е дал в ръката му. Който вярва в сина, има живот вечен, който пък не вярва в сина, не ще види живот и гневът Божий пребъдва върху него. Когато прочее, Иисус узна, че фарисеите чули, какво той повече от Йоанна придобива ученици и кръщава, макар сам Иисус да не кръщаваше, а учениците му, остави Иудея и отиде пак в Галилея. А трябваше да мине той през Самария. И тъй дохожда в самарийския град, наричан Сихар, близо до землището, което Яков бе дал на сина си Йосифа. Там беше Якововият извор. Уморен прочи от път, Иисус седеше си тъй при извора. Часът беше около шестия. Дохожда една жена от Самария да си начерпи вода. Иисус си казва, дай ми да пия. Защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Жената самарянка му казва, как ти, бидейки иудеин, искаш да пиеш от мене, която съм жена самарянка? Иисус си отговори и рече, да би знаела дара Божий, и кой е оня, който ти казва, дай ми да пия, ти сама би изпросила от него, и той би ти дал вода жива. Жената му казва, Господине, ни почерпало имаш, пай кладенецът е дълбок, отде тогава имаш живата вода. Нима ти си по-голям от отца ни Якова, който ни даде тоя кладенец, и сам той от него е пил, и синовете му, и добитъкът му. Иисус си отговори и рече, всякой, който пие от тая вода, пак ще ожеднее, а който пие от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожеднее. Но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече в живот вечен. Казва му жената, Господине, дай ми тая вода, за да не ожеднявам и да не дохождам тук да вадя. Иисус си казва, иди повикай мъжа си и дойди тука. Отговори жената и рече, нямам мъж. Иисус си казва, добре каза, че мъж нямаш, защото петима мъжа си имала, и той, когото сега имаш, не ти е мъж. Това право си каза. Казва му жената, Господине, виждам, че ти си пророк. Нашите бащи се покланяха в тая планина. А вие казвате, че в Йерусалим е мястото, дето трябва да се покланяме. Иисус си казва, жено, повярвай ми, че настъпва час, когато нито в тая планина, нито в Йерусалим ще се поклоните на Отца. Вие се кланяте на това, което не знаете, а ние се кланяме на това, което знаем, защото спасението е от юдеите. Но иде час и дошъл е вече, когато истинските поклонници ще се поклонят на Отца с дух и с истина, защото Отец иска такива да бъдат, които му се покланят. Бог е дух и тия, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. Казва му жената, зная, че ще дойде Месия, наричан Христос. Когато той дойде, всичко ще ни възвести. Иисус и казва, аз съм, който говоря с тебе. В това време дойдоха учениците му и се почудиха, задето той се разговаря с жена. Ала ни един не рече, какво искаш или какво приказваш с нея. Тогава жената остави стомната си и отиде в града и казва на човеците, дойдете и вижте един човек, който ми каза всичко, що съм направила. Да не би той да е Христос. Тогава те излязоха из града и идеха към него. Между това учениците го моляха, казвайки, Рави, яш. Но той им рече, аз имам храна да ям, която вие не знаете. Поради това учениците думаха помежду си. Да не би някой да му е донесъл да яде. Иисус им казва, моята храна е да изпълнявам волята на Оногова, който ме е пратил, и да извърша неговото дело. Не вие ли казвате, че още 4 месеца и жетва ще дойде? Аз пък ви казвам, подигнете си очите и погледнете нивите, че са побелели и озрели за жетва. Вече и жетварят получава награда и събира плод за вечен живот, за да се радват заедно и сеячат и жетварят. Защото в този случай права си е думата. Един сее, а друг жене,
Аз ви проводих да женете онова, за което вие не сте се трудили. Други се трудиха, а вие влязохте в техния труд. И много самаряни от оня град повярваха в него по думите на жената, която свидетелствуваше. Каза ми всичко, що съм сторила. Затова, когато самаряните дойдоха при него, молиха го да постои при тях. И той престоя там 2 дена. И още по-много народ повярва поради словото му. А на жената думаха: ние вярваме не вече поради твоето казване, защото сами чухме и знаем, че този наистина е Спасителят на света, Христос. А след 2 дена той излезе оттам и отиде в Галилея. Защото сам Иисус бе засвидетелствувал, че пророк в отечеството си няма почет. Когато прочее дойде в Галилея, галилейци го приеха, защото бяха видели всичко, що бе извършил в Йерусалим на празника, понеже и те бяха ходили на празника. И тъй Иисус пак дойде в Кана Галилейска, дето бе превърнал водата на вино. Имаше един царедворец, чийто син беше болен в Капернаум. Като чу, че от Юдея Иисус стигнал в Галилея, той отиде при него и го молеше да слезе и изцери сина му, който беше на умиране. А Иисус му рече: ако не видите личби и чудеса, няма да повярвате. Царедворецът му казва: Господи, дойди, докле не е умряло детето ми. Иисус му казва: иди си, син ти е жив. И човекът повярва думата, що му каза Иисус, и си тръгна. Когато той вече слизаше, срещнаха го слугите му и му обадиха: син ти е жив. А той ги попита за часа, в който му стана по-леко. Отговориха му: вчера в 7-я час го остави огницата. Тогава бащата разбра, че това е било в същия час, в който Иисус му рече: син ти е жив. И повярва той и целият му дом. Това пък второ чудо Иисус извърши, когато дойде от Юдея в Галилея. Подир това имаше юдейски празник и възлезе Иисус в Йерусалим. А в Йерусалим, при овчи порти, се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижване на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Там имаше един човек, болен от 38 години. Иисус, като го видя да лежи и като узна, че боледува от дълго време, казва му: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: да, Господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се раздвижи водата. Когато пък аз дойда, друг слиза преди мене. Иисус му казва: стани, вземи одъра си и ходи. И той веднага оздравя, взе си одъра и ходеше. А тоя ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцерения събота: е, не бива да си дигаш одъра. Той им отговори: който ме изцери, той ми рече: вземи одъра си и ходи. Попитаха го: кой е човекът, който ти рече: вземи одъра си и ходи? Но изцереният не знаеше кой е, защото Иисус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на онова място. След това Иисус го срещна в храма и му рече: ето ти оздравя, не дей греши вече, за да те не сполети нещо по-лошо. Човекът отиде, то обади на юдеите, че Иисус е, който го изцери. Затова юдеите гонеха Иисуса и търсеха случай да го убият, задето вършеше това в събота. А Иисус им думаше: моят отец досега работи и аз работя. Но затова юдеите още повече искаха да го убият, защото не само съботата нарушаваше, но и наричаше Бога свой отец, като правеше себе си равен Богу. На това Иисус им рече: истина, истина ви казвам, синът нищо не може да твори сам от себе си, ако не види отца да твори. Защото което твори той, това твори също и синът. Защото отец обича сина и му показва всичко, що сам твори. И ще му покаже дела по-големи от тия, за да се чудите вие. Защото, както отец възкресява мъртви и оживотворява, тъй и синът оживотворява, които иска. Защото отец и не съди никого, но целият съд предаде на сина, та всички да почитат сина, както почитат отца. Който не почита сина,
той не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва в оногова, който ме е пратил, има живот вечен и на съд не дохожда, а е минал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам. Иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий и като чуят, ще оживеят. Защото както Отец има живот в себе си, тъй даде и на Сина да има живот в себе си и даде му власт да извършва и съд, защото е Син човечески. Недейте се чуди на това. Защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си. Както слушам, тъй и съдя, и моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Ако аз свидетелствувам за себе си, свидетелството ми не е истинско. Има друг, който свидетелства за мене. И зная, че е истинско свидетелството, с което той свидетелствува за мене. Вие бяхте пратени при Йоанна, и той засвидетелствува за истината. Но аз не от човек приемам свидетелство. Ала казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гори и свети. А вие поискахте малко време да се радвате при светлината му. Аз обаче имам свидетелство по-голямо от Йоановото. Защото делата, които ми даде Отец да извърша, самите тия дела, що аз върша, свидетелствуват за мене, че Отец ме е пратил. И пратилият ме Отец сам засвидетелствува за мене. А вие ни гласа му някога сте чули, ни вида му сте видели. И Словото му не пребъдва у вас, понеже вие не вярвате ономува, когото е той пратил. Изследвайте писанията, защото вие мислите чрез тях да имате живот вечен. И те са, които свидетелствуват за мене. Но не искате да дойдете при мене, за да имате живот. От човеци слава не приемам, но разбрах ви, че нямате в себе си любов Божия. Аз дойдох в името на моя Отец и ме не приемате. Но, ако друг дойде в свое име, него ще приемете. Как можете вие да повярвате, когато един от други го приемате слава, а славата, която е от единаго Бога, не търсите, не мислете, че аз ще ви обвинявам пред Отца. Има против вас обвинител, Моисей, на когото се вие уповавате. Защото, ако да бяхте вярвали на Моисея, щяхте да повярвате и на мене, понеже той за мене писа. Ако пък на неговите писания не вярвате, как ще повярвате на моите думи? След това Исус отиде отвъд морето Галилейско, сиреч, Тивариатско. Подире му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше над болните. И Исус се възкачи на планината и там седеше с учениците си. И приближаваше Пасха, празникът юдейски. А Исус, като дигна очи и видя, че множество народ иде към него, казва на Филипа: «Отде да купим хляб, за да ядат тие?» А това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори: «Тям не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко». Един от учениците му, Андрей, брат на Симона Петра, му казва: «Тук, у едно момченце, има 5 ечемични хляба и 2 риби. Ала това що е за толкова души?» Иисус рече: «Накарайте човеците да насядат». А на онова място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Иисус взе хлябовете и, като възблагодари, раздаде на учениците, а учениците – на насядалите. Тъй и от рибите, кой колкото искаше. И след като се наситиха, рече на учениците си: «Съберете останалите кашии, за да се не изгуби нищо». И от 5 ечемични хляба събраха и напълниха 12 коша кашии, останали на тия, които ядоха. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Исуса, рекоха: «Този е наистина пророкът, който има да дойде на света». А Исус, като разбра, че възнамеряват да дойдат да го грабнат, за да го направят цар, пак се отдалечи в планината самичък. Когато пък се свечери, учениците му слязоха при морето и, като влязоха в кораба, потеглиха за отвъд морето в Капернаум. Беше се вече стъмнило, а Исус не бе дошъл при тях. Морето се подигаше, защото силен вятър духаше.
и когато бяха проплували до 25 или 30 стадии, виждат Иисуса да ходи по морето и да се приближава към кораба и се уплашиха. Но Той им рече: «Аз съм, не бойте се!» Тогава искаха да го вземат в кораба. И веднага корабът пристигна на брега, към който плуваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, видя, че там, освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше, и че Исус не бе влизал в кораба с учениците си, а учениците му сами бяха отплували. При това бяха дошли от Тивариада други кораби близо до онова място, дето бяха яли хляб след Господнето благословение. И тъй, когато народът видя, че там няма Исуса, нито учениците му, влезе в кораби и преплува в Капернаум да дири Исуса. И като го намери отвъд морето, рече му: «Рав, кога дойде тук?» Иисус им отговори и рече: «Истина, истина ви казвам, дирите мене за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог». Тогава го попитаха: «Какво да правим, за да извършваме делата Божии?» Иисус им отговори и рече: «Делото Божие е това, да повярвате в Оногова, когото е Той пратил». А те му рекоха: «Каква личба даваш, за да видим и ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат». А Иисус им рече: «Истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света». А те му казаха: «Господи, давай ни всякога тоя хляб». Иисус им рече: «Аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мене, няма да огладнее, и който вярва в мене, няма да ожаднее никога. Но казах ви, че и ме видяхте, и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене, и който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън, защото слязох от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Оногова, който ме е пратил, всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден». Възроптаха против Него юдеите, задето рече: «Аз съм хлябът, слязал от небето». И казваха: «Не Той ли е Исус, Иосифовият син, чийто баща и майка познаваме?» Как тогава Той казва: «Слязох от небето». Иисус им отговори и рече: «Не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. О пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене». Това не значи, че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от тоя хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки: как може Той да ни даде плътта си да ядем? А Иисус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец,
И аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязал от небето. Не както бащите ви ядоха маната и умряха, който яде той хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато поучаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват. Защото Исус отначало знаеше, кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече: затова ви и казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи за вечен живот, и ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Иисус им отговори: не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Симонов Искариот, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. После това Иисус ходеше по Галилея, защото по Юдея не искаше да ходи, понеже юдеите търсеха да го убият. Приближаваше юдейският празник Разпъване шатри. Тогава му рекоха братята му: замини от тук и иди в Юдея, за да видят и твоите ученици делата, що вършиш. Защото никой не върши нещо с кришум, когато сам иска да бъде известен. Ако вършиш тия дела, покажи себе си на света. Защото нито братята му вярваха в него. На това Исус им рече: моето време още не е дошло, а за вас времето винаги е сгодно. Светът вас не може да мрази, а мене мрази, защото аз свидетелствувам за него, че делата му са лоши. Вие идете на тоя празник. Аз още няма да ида на тоя празник, защото времето ми още не се е изпълнило. Това като им каза, остана си в Галилея. Но когато братята му отидоха, отиде и той на празника, не явно, а някак си с кришум. А юдеите го дираха на празника и казваха: де е онзи? И имаше голям ропот у народа за него. Едни казваха, че той е добър, други пък казваха: не, но заблуждава народа. Но никой не говореше за него открито, поради страх от юдеите. Когато пък празникът се беше вече преполовил, възлезе Исус в храма и поучаваше. И чудеха се юдеите, казвайки: как той я знае книга, когато не се е учил? И Исус им отговори и рече: учението ми не е мое, а на оногова, който ме е пратил. Който иска да върши волята му, ще разбере дали учението ми е от Бога или аз от себе си говоря. Който говори от себе си, търси своята си слава. А който търси славата на оногова, който го е пратил, той е истинен и в него няма неправда. Не даде ли ви Моисей закона? Но никой от вас не изпълнява закона. Защо искате да ме убиете? Народът отговори и рече: бяс те е хванал. Кой иска да те убие? Отговори Исус и им рече: едно дело извърших и всички се чудите. Моисей ви даде обрязанието, и вие в съботен ден обрязвате човека. Ако в събота човек приема обрязание, за да не бъде нарушен Моисеевият закон, на мене ли се гневите, задето цял човек здрав направих в събота? Не съдете по външност, а съдете с праведен съд. Тогава някои иерусалимци думаха: не е ли той, когото търсят да убият? Ето, явно говори и нищо му не казват, да не са се уверили началниците, че той е наистина Христос. Но тогава знаем откъде е. А Христос, кога дойде, никой няма да знае откъде е. Тогава Исус, като поучаваше в храма, издигна глас и рече: и мене познавате, и откъде съм знаете. И не дойдох от себе си, но има един истински, който ме е пратил, и когото вие не познавате.
Аз пък го зная, защото съм от него и той ме е пратил. Искаха прочее да го хванат, ала никой не тури на него ръка, защото часът му още не бе дошъл. И мнозина от народа повярваха в него и думаха: кога дойде Христос, нима ще направи по-много чудеса от тия, що той я направи. Чуха фарисеите, че народът мълви това за него. И пратиха фарисеите и първосвещениците слуги да го хванат. А Исус им рече: още малко време съм с вас и ще отида при оногова, който ме е пратил. Ще ме търсите и не ще ме намерите. И дето съм аз, вие не можете да дойдете. А юдеите думаха помежду си: къде иска той да иде, та не ще го намерим. Да не иска да иде при разпръснатите между елините и да поучава елините. Какво значат тия думи, които каза: ще ме търсите и не ще ме намерите, и дето съм аз, вие не можете да дойдете. А в последния велик ден на празника застана Исус, издигна глас и рече: който е жаден, да дойде при мене и да пие. Който вярва в мене и с неговата утроба, както е речено в Писанието, ще потекат реки от жива вода. Това каза за Духа, когато щяха да приемат вярващите в него. Защото Дух Свети още не бе даден, понеже Исус още не бе прославен. Тогава мнозина от народа, като чуха тия думи, казваха: този е наистина пророкът. Други казваха: този е Христос. А други казваха: нима от Галилея ще дойде Христос. Не е ли казано в Писанието, че Христос ще дойде от Давидовото семе и от градеца Витлеем, отдето беше Давид? И тъй у народа произлезе разпра за него. А някои от тях искаха да го хванат, ала никой не тури върху му ръка. Тогава слугите се върнаха при първосвещениците и фарисеите, а те им рекоха: защо го не доведохте? Слугите отговориха: никога човек не е говорил тъй, както той е човек. Фарисеите им отговориха: да не сте се и вие прелъстили. Повярвал ли е в него някой от началниците или от фарисеите? Но тоя народ, който не знае закона, е проклет. Никодим, който бе ходил нощя при него и беше един от тях, казва им: осъжда ли нашият закон човека, ако първо го не чуят и узнаят какво върши? Те му отговориха и рекоха: да не си и ти от Галилея. Изпитай и виж, че от Галилея пророк не се е явил. И всеки си отиде у дома си. А Исус отиде на Елеонската планина. И Назаранта пак дойде в храма, и всичкият народ дохождаше при него. А той седна и ги поучаваше. Тогава книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха насред, рекоха му: учителю, тая жена биде хваната в самото прелюбодейство. А Мойсей ни е заповядал в закона такива с камъни да убиваме. Ти прочее какво казваш? Казваха това, за да го изкушават, та да имат с какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да обръща на тях внимание. А като настояваха да го запитват, той се поисправи и им рече: който от вас е без грях, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пишеше по земята. А те като чуха това, и понеже съвестта ги бореше, взеха да се разотиват един след друг, начевайки от по-старите, та до последните. И остана Исус сам и жената, която стоеше насред. Като се поисправи и не видя никого, освен жената, Исус и рече: жено, де са твоите обвинители? Никой ли те не осъди? Тя отговори: никой, Господи. Иисус и рече: и аз те не осъждам. Иди си и не дей вече греши. Пак им говори Исус и рече: аз съм светлината на света. Който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. Тогава фарисеите му казаха: ти сам за себе си свидетелстваш, твоето свидетелство не е истинско. Иисус им отговори и рече: макар аз сам да свидетелствувам за себе си, свидетелството ми е истинско, защото зная откъде съм дошъл и накъде отивам, а вие не знаете откъде съм дошъл и накъде отивам. Вие съдите по плът. Аз не съдя никого. Но и ако съдя, съдът ми е истински, защото сам не съм, но аз и Отец, който ме е пратил.
А в закона ви е писано, че свидетелството на двама човеци е истинско. Аз съм, който свидетелствувам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелствува за мене. Тогава му рекоха, да е твоят Отец. И Исус отговори, вие не знаете нито мене, нито Отца ми. Ако знаехте мене, щяхте да знаете и Отца ми. Тия думи Исус изказа при съкровищницата, когато поучаваше в храма. И никой го не улови, защото часът му още не бе дошъл. И пак им рече Исус, аз отивам и ще ме търсите и в греха си ще умрете. Където аз отивам, вие не можете да дойдете. Тогава юдеите казваха, да не би да се самоубие, та дума, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Той им рече, вие сте от долните, аз съм от горните. Вие сте от тоя свят, аз не съм от тоя свят. Затова ви казах, че ще умрете в греховете си. Наистина, ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава му рекоха, кой си ти? И Исус им отговори, аз съм това, което ви и говоря от начало. Много имам за вас да говоря и да съдя, но Тоя, който ме е пратил, е истински и което аз съм слушал от Него, това и казвам на света. Не разбраха, че им говореше за Отца, а Исус им рече, кога издигнете си на човечески, тогава ще узнаете, че съм аз и нищо не върша от себе си, но, както ме е научил моят Отец, тъй говоря. Тоя, който ме е пратил, е с мене. Отец не ме е оставил самичък, защото аз върша винаги онова, което е нему угодно. Когато той говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Исус казваше на повярвалите в него юдеи, ако вие пребъдете в Словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Отговориха му, ние сме семе Авраамово и никога никому не сме били роби. Как ти казваш, свободни ще станете? Исус им отговори, истина, истина ви казвам, всякой, който прави грях, роб е на греха. А робът не пребъдва вечно вкъщи, синът пребъдва вечно. И тъй, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Зная, че сте семе Авраамово, но търсите да ме убиете, защото словото ми се не побира във вас. Аз говоря това, що съм видял у моя Отец, а вие вършите онова, що сте видели у вашия Отец. Отговориха му и рекоха, наш Отец е Авраам. И Исус им рече, да бяхте чеда на Авраама, щяхте да вършите делата Авраамови. А сега искате да убиете мене, човека, който ви каза истината, що чух от Бога. Авраам това не е правил. Вие вършите делата на баща си. На това му рекоха, ние от блудство не сме родени. Едного отца имаме, Бога. И Исус им рече, да беше Бог ваш Отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога. Защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото ми. Ваш баща е дяволът и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човекоубиец и не устоя в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря, истината не ми вярвате. Кой от вас ще ме укори за грях? Ако пък говоря истина, защо ми не вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. На това юдеите му отговориха и рекоха, не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяс? И Исус отговори, в мене бяс няма, но почитам Отца си, а вие ме безчестите. Ала аз не търся моята слава. Има друг, който я търси и съди. Истина, истина ви казвам, който спази Словото ми, няма да види смърт вовеки. Тогава юдеите му рекоха, сега разбрахме, че в тебе има бяс. Авраам умря, пророците също, а ти казваш, който спази Словото ми, няма да вкуси смърт вовеки. Нима ти си по-голям от отца ни Авраама, който умря. И пророците умряха, на какъв се правиш ти? И Исус отговори, ако аз се славя сам, славата ми е нищо.
Моят Отец е, който ме прославя и за когото вие казвате, че е ваш Бог, но го не познахте, пък аз го зная. И ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец. Но аз го зная и пазя Словото му. Авраам, вашият баща, би се зарадвал да види моя ден, и видя, и се възрадва. На това юдеите му рекоха: нямаш още 50 години, и си видял Авраама. И Исус им рече: истина, истина ви казвам, преди Авраам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни, за да хвърлят върху му, но Исус се скрие и излезе от храма, като мина пресред тях. И така си отиде. И като минаваше, видя един човек, сляп от рождение. Учениците му го попитаха и казваха: Рав, кой е съгрешил, тоя или родителите му, за да се роди сляп? И Исус отговори: нито той е съгрешил, нито родителите му, но това биде, за да се явят делата Божии върху му. Аз трябва да върша делата на тогова, който ме е пратил, докле е ден. Настъпва нощ, когато никой не може да работи. Докле съм в света, светлина съм на света. Това като каза, плюна на земята, направи калчица от плюнката и намаза с нея очите на слепия, и му рече: иди се умий в капалнята Силоам. Той отиде, уми се и се върна прогледал. А съседите и ония, които го бяха виждали попреди, че беше сляп, думаха: не е ли този, който седеше и просеше? Едни думаха: този е, а други прилича на него. Той пък казваше: аз съм. Тогава го питаха: как ти се отвориха очите? Той отговори и рече: един човек, който се нарича Иисус, направи калчица, намаза очите ми и ми рече: иди в капалнята Силоам и се умий. Отидох, умих се и прогледах. Те пък му рекоха: да е той. Отговори: не зная. Тогава заведоха при фарисеите човека, който беше попреди сляп. А беше събота, когато Исус направи калчицата и му отвори очите. Питаха го също и фарисеите, как е прогледал. Той им рече: тури ми калчица на очите и се умих и гледам. Тогава някои от фарисеите думаха: тоя човек не е от Бога, защото не пази събота. Други думаха: как може грешен човек да върши такива чудеса? И произлезе помежду им разпра. Казват пак на прогледалия слепец: ти какво казваш за него, задето ти отвори очите? А той рече: пророк е. Но юдеите не повярваха за него, че е бил сляп и прогледал, докато не повикаха родителите на самия прогледал. И ги попитаха, думайки: този ли е вашият син, за когото вие казвате, че се родил сляп? А как сега вижда? Родителите му отговориха и им рекоха: знаем, че този е нашият син и че се роди сляп. А как сега вижда? Не знаем. Или кой му е отворил очите? Ние не знаем. Той сам е пълнолетен, не го попитайте. Нека сам говори за себе си. Това казаха родителите му, понеже се бояха от юдеите. Защото юдеите се бяха вече сдумали да отлъчат от синагогата оногова, който го признае за Христа. Затова и родителите му казаха: той е пълнолетен, не го попитайте. Тогава повикаха повторно човека, който преди беше сляп, и му казаха: въздай Богу слава. Ние знаем, че тоя човек е грешник. Той отговори и рече: дали е грешник, не зная. Едно зная, че бях сляп, а сега виждам. Пак го попитаха: какво ти направи? Как ти отвори очите? Отговори им: казах ви вече и не чухте. Какво пак искате да чуете, да не би и вие да искате да му станете ученици? А те го изхокаха и рекоха: ти си негов ученик, а ние сме Моисееви ученици. Ние знаем, че на Моисея е говорил Бог, а тогава не знаем откъде е. Отговори човекът и им рече: това е чудното, че вие не знаете откъде е, а ми отвори очите. Ние пък знаем, че Бог не слуша грешници. Но който почита Бога и върши волята му, тогава слуша. От край век не се е чуло някой да е отворил очи на слепороден. Ако той не беше от Бога, не можеше да направи нищо. Отговориха му и рекоха: ти цял в грехове си роден, и ти ли нас учиш? И го изпъдиха вън. Иисус чу, че го изпъдили вън, и като го намери, рече му: ти вярваш ли в Сина Божий? Той отговори и рече:
кой е Господине, та да повярвам в Него. Иисус му рече: И видял си го, и който говори с тебе, той е. А той рече: Вярвам, Господи. И му се поклони. А Иисус рече: За съд дойдох аз на тоя свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да станат слепи. Чуха това някои от фарисеите, които бяха с него, и му рекоха: Нима и ние сме слепи. Иисус им рече: Да бяхте били слепи, не щяхте да имате грях. Но сега казвате, че виждате, затова грехът ви остава. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата в овчата кошара, а прескача от другаде, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата, пастир е на овците. Нему вратарят отваря, и овците слушат гласа му, и той зове овците си по име и ги извежда. И кога изведе овците си, върви пред тях. А овците вървят подире му, понеже познават гласа му. Подир чужди човек не вървят, а бягат от него, понеже гласа на чуждите не познават. Тая притча им каза Иисус. Но те не разбраха за какво им говореше. Тогава Иисус пак им рече: Истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овците. Всички, колкото са идвали преди мене, са крадци и разбойници, но овците не ги послушаха. Аз съм вратата, който влезе през мене, ще се спаси. И ще влезе, и ще излезе, и паше ще намери. Крадецът дохожда, само за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир полага душата си за овците, а наемникът, който не е пастир, комуто овците не са негови, вижда вълка, че иде, оставя овците и бяга, а вълкът разграбя и разпръсва овците. Наемникът пък бяга, защото е наемник и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир и познавам моите си и моите ме познават. Както ме познава Отец, тъй и аз познавам Отца и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тях трябва да приведа, и ще чуят гласа ми, и ще бъда едно стадо и един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз си давам душата, за да я приема пак. Никой не ми я отнима, но аз сам от себе си я давам. Имам власт да я дам и власт имам пак да я приема. Тая заповед получих от Отца си. Поради тия думи пак произлезе разпра между юдеите. И мнозина от тях казваха: Бяс има и не е в себе си, защо го слушате? Други казваха: Това не са думи на бесен. Може ли бяс да отваря очи на слепи? И настана тогава в Йерусалим празник обновение, и зима беше. И ходеше Исус в храма, в притвора Соломонов. Тогава юдеите го заобиколиха и му казваха: До кога ще измъчваш душите ни? Ако си ти Христос, кажи ни открито. Иисус им отговори: Казах ви, ала не вярвате? Делата, които аз върша в името на Моя Отец, те свидетелстват за мене. Но вие не вярвате, понеже не сте от Моите овци, както ви рекох. Моите овци слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те вървят подире ми, и аз им давам живот вечен, и те няма да погинат вовеки, и никой не ще ги грабне от ръката ми. Моят Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички, и никой не може ги грабна от ръката на Отца ми. Аз и Отец едно сме. Тогава юдеите пак грабнаха камъни, за да го убият. И Иисус им отговори: Много добри дела ви показах от Моя Отец, за кое от тия дела с камъни ме замеряте. Юдеите му отговориха и рекоха: Не за добро дело с камъни те замеряме, а за богохулство и за това, дето ти, бидейки човек, правиш се Бог. Иисус им отговори: Не е ли писано в закона ви? Аз рекох: Богове сте. Ако той нарече богове ония, към които бе отправено Словото Божие, натогова ли когото Отец освети и прати в света? Вие казвате: Богохулстваш, защото рекох: Аз съм Син Божий. Ако не върша делата на Моя Отец, не ми вярвайте. Ако пък върша, макар на мене, и да не вярвате, на делата повярвайте, за да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. Тогава пак искаха да го хванат, но той се измъкна и с ръцете им. И отиде пак отвъд Йордан,
на мястото, дето попреди Йоан кръщаваше, и остана там. Мнозина дойдоха при него и казваха, че Йоан не бил сторил никакво чудо, но всичко, що Йоан бил казал за него, било истинско. И мнозина там повярваха в него. Беше болен някой си Лазар от Витания, от градеца на Мария и сестра й Марта. Сестрите проводиха да му кажат: Господи, ето оня, когато обичаш, е болен. Като чу това, Иисус рече: тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави чрез нея Син Божий. А Иисус обичаше Марта и сестра й и Лазаря. А когато чу, че е болен, престоя 2 дни в мястото, дето се намираше. След това рече на учениците: дойдем пак в Юдея. Учениците му рекоха: Рав, сега юдеите искаха с камъни да те убият, и пак ли там отиваш? Иисус отговори: нали 12 часа има в деня? Който ходи дене, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. А който ходи нощя, препъва се, защото светлината не е в него. Той рече това и после им казва: Лазар, нашият приятел, е заспал, но отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Иисус бе казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за сънно заспиване. Тогава Иисус им рече открито: Лазар умря. Ала се радвам за вас, че ме нямаше там, та да повярвате, но да идем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да идем и ние да умрем с него. Като дойде Исус, намери, че той е вече от 4 дена в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, около 15 стадии. И мнозина юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешат за брата им. Марта, като чу, че иде Исус, посрещна го, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Иисус и рече: брат, ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Иисус и рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще оживее. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Тя му дума: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика с кришом сестра си Мария и рече: Учителят е тук и те вика. Тая, щом чу, става бързо и дохожда при него. Точка. Иудеите, които бяха с нея вкъщи и я утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подире и мислейки, че отива на гроба, да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Исус, и го видя, падна при нозете му и рече: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя да плаче, и дошлите с нея юдеи да плачат, разтъжи се духом, смути се, и рече: де сте го положили? Казват му: Господи, дойди и виж. Иисус се просълзи. Тогава юдеите казваха: гледай колко го е обичал. Някои пък от тях казаха: не можеше ли тоя, който отвори очите на слепия, да направи, щото и тоя да не умре? А Исус, пак тъгувайки в себе си, дохожда при гроба. Това беше пещера и камък стоеше отгоре. Иисус казва: дигнете камъка. Сестрата на умрелия, Марта, му казва: Господи, мирише вече, защото е от 4 дена. Иисус и дума: не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава дигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умрелият. А Исус дигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш. Но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас: Лазаре, излез вън. И излезе умрелият с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му забрадено с кърпа. Иисус им казва: разповийте го и оставете го да ходи. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Иисус, повярваха в него. А някои от тях
отидоха при фарисеите и им разправиха, що стори Исус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казваха: «Какво да правим? Тоя човек върши много чудеса. Ако го оставим тъй, всички ще повярват в него. И ще дойдат римляни, та ще ни разорят и страната, и народа». Един пък от тях, на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, им рече: «Вие нищо не знаете, нито помисляте, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине». И това не от себе си каза, но като беше нея година първосвещеник, предсказа, че Исус ще умре за народа, и не само за народа, но за да събере наедно и разпилените чеда Божии. От тоя ден, прочее, се сговориха да го убият. Поради това Иисус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде в една местност, близо до пустинята в града, наричан Ефраим, и там стоеше с учениците си. Наближаваше Пасха юдейска и мнозина от цялата страна отидоха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава диреха Исуса и, стоейки в храма, думаха си един други му, как ви се струва, дали не ще дойде на празника. А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед, ако някой узнае де е, да обади, за да го уловят. 6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, когато възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък, като взе литра нардово чисто, драгоценно миро, помаза нозете Исусови и с косата си отри нозете му. И къщата се напълни с благоухание от мирото. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: «Защо да се не продаде това миро за 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси?» Това каза той, не че се грижеше за сиромасите, а защото беше крадец. А Исус рече: «Остави я, тя е запазила това за деня на погребението ми. Защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога». Голямо множество юдеи узнаха, че е там, и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазаря, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещениците се сговориха да убият и Лазаря, защото поради него мнозина юдеи ги напускаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим. Взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: «Осана! Благословен идещият в име Господне, царят Израилев!» А Исус, като намери едно осле, въседна го, както е писано: «Не бой се, дъще Сионова! Ето, твоят цар иде, въседнал осле!» Учениците му изпървом не разбраха това. Но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него, и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазаря из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелствуваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо.